1.6059 1781,5, следователно аз започвам да се покланям не само на Бога на битието, но и на Бога на възможностите на цялото бъдещо съществуване. Затова вашата привързаност към най-висшия идеал, ако той е реален, трябва да стане привързаността към този Бог на миналите, настоящи и бъдещи вселенски неща и същества. И друг Бог няма, защото съществуването на друг Бог е невъзможно. Всички останали богове са плот на въображението, иллюзии на смъртния разум, на изкривяване на погрешна логика и идолите, резултат от самозаблудата на техните творци. Да, религията без този бог е възможна, но тя е лишена от всякакъв смисъл. И ако вие се стремите да замените реалността на този идеал за живия бог с думата «бог», то вие само се заблуждавате, заменяйки идеала, божествената реалност, с идеи. Подобни религии са само вярвания, основани на иллюзорни мечтания. 160510 1782,1 в ученията на Исус аз виждам религията в най-добрия смисъл на тази дума. Това Евангелие ни позволява да търсим истинския Бог и да го намерим. Но готови ли сме да платим такава цена за влизане в Царството Небесно? Искаме ли ново раждане, желаем ли възсъздаване? Готови ли сме да подложим себе си на този необикновено тежък процес на унищожаването на аз, а и възстановяването на душата? Нима учителят не каза, този, който поиска да запази своя живот, ще го загуби. Не мислете, че съм дошъл да донеса на земята мир, аз донесох душевна борба. Разбира се, след като заплатим цената за посвещаването си на изпълнението на волята на Отеца, ние действително придобиваме огромен покой, ако продължаваме да вървим по тези духовни пътища на посветения живот. 160511 1782,2 Сега ние действително се отказваме от съблазните на. Известния порядък на битието и безрезервно посвещаваме себе си на търсенето на неизвестния и неизследван порядък на битието на един бъдещ живот на приключения във висшите светове, където господства по-висшият идеализъм на божествената реалност. Ние търсим такива начини на изразяване, с помощта на които бихме могли да предадем на нашите събратя представите за реалностите на идеализма, заключени в религията на Исус, и ние непрекъснато ще се молим за деня, когато цялото човечество ще бъде обхванато от един видение за най. Висшата истина за сега основната представа за Отеца, пазена в нашите сърца, се състои в това, че Бог е дух, а изразявана към нашите ближни, в това, че Бог е любов. 160512-1782,3 Религията на Исус изисква жив духовен опит. Останалите религии могат да се заключават в традиционни вярвания, емоционални преживявания, философско съзнание и във всичко споменато по-горе, но учението на Исус изисква възход на действителните нива на реалния духовен прогрес. 1605 17824 осъзнатият стремеж да станеш подобен на Бога не е истинска религия. Усещането на чувство за поклонение на Бога не е истинска религия. Осъзнатото намерение да се откажеш от себе си и да служиш на Бога не е истинска религия. Мъдростта на разсъждението, че дадената религия е най-добрата от всички, не е религия като личен и духовен опит. Истинската религия има отношение към предназначението и реалността на постижението, както и към реалността и идеализма на това, което е чисто сърдечно прието от вярата. И всичко това трябва да стане наше лично достояние. Благодарение на откровението на духа на истината. 160514-1782,5 така завърши разсъждението на гръцкия философ, един от най-великите представители на своя народ, който повярва в Евангелието на Исус. Книгата Орантия. Документ 160 части съдържание Документ 162 Документ 161 Продължение на беседата с Рудан 161-01-1783,1 в неделя, 25 септември 29 година от нея, апостолите и евангелистите се събраха в Емагадан. След продължително съвещание със своите сподвижници Иисус изненадващо за всички присъстващи обяви, че на следващия ден рано сутринта той и 12 апостоли ще тръгнат за Иерусалим за празника помирение. Той нареди евангелистите да посетят вярващите в Галилея, а женският корпус да се върне за известно време в Вицейда. 161-02-1783,2, когато дойде време да тръгват за Иерусалим, беседите на Натанаил и Томас Рудан бяха в разгара си и те получиха от учителя разрешение да останат няколко дни в Емагадан. Затова, докато Исус и десетте апостоли се намираха на път за Иерусалим, Натанаил и Тома увлечено дискутираха с Родан. В течение на предишната седмица, когато Родан излагаше своята философия, Тома и Натанаил поред запознаваха гръцкия философ с Евангелието за царството. Родан се убеди, че той има добра представа за ученията на Исус благодарение. На един от бившите апостоли на Йоанн Кръстител, който беше негов учител в Александрия. Едно личността на Бога. 1783,3 имаше един въпрос, по който Родан и двамата апостоли се разминаваха във възгледите си въпросът за личността на Бога. Родан с готовност прие всичко, което му говореха за атрибутите на Бога, но той настояваше, че Небесният Отец не е и не може да бъде личност според разбиранията на човека. Макар, че апостолите се натъкнаха на трудности, опитвайки се да докажат, че Бог е личност, на Родан му беше още по-трудно да докаже, че Той не е личност. 161-1-2-1783,4 Родан твърдеше, че фактът на личността се заключава в съпътстващия факт на пълноценното взаимно общуване между равни същества, същества, способни на близко по дух взаимно разбиране. Родан каза, за да бъде личност, Бог трябва да притежава символите на духовното общуване, които биха му позволили да бъде напълно разбран от онези, които влизат в контакт с него. Но доколкото Бог е безкраен и вечен, явявайки се създател на всичко останало, от тук, Следва, че с оглед липсата на наличие на равни на него същества той е. Изключителен. Равни не му няма, няма никого, с когото той би могъл да общува като сравен. Бог действително може да бъде източник на всички личности, но като такъв той превъзхожда личността, явявайки се Създател. Той е по високо и повече от създанието. Едно 1783,5. Това твърдение изключително много обезпокои Тома и Натанаил и те помолиха Исус да им дойде на помощ, но учителят отказа да се намеси в техните дискусии. Той каза само, няма голямо значение към коя идея за Бога се придържате, ако в своя дух сте запознати с идеала за неговата безкрайност и вечна същност. 1.6.1.1.4.1784.1 14 17841 Тома твърдеше, че Бог действително общува с човека и поради това отецът е личност даже според определението на Рудан. Гъркът отхвърли това на основание, че Бог не разкрива себе си лично, че той остава тайна. След това Натанаил се позова на своя собствен опит в постигането на Бога и Родан допусна това, потвърждавайки, че и той неотдавна е придобил аналогичен опит. Но той твърдеше, че тези впечатления доказват само реалността на Бога, а не неговата личност. 1 -1 -1 -1 2 към вечерта в понеделник това се предаде. Но вечерта във вторник Натанаил склони Родан към вяра в личността на отеца ни. Той осъществи тази промяна във възгледите на гърка чрез следния ход. На разсъждения. 16116 1784,31 Райският баща действително използва равноправно общуване минимум с две други същества, напълно равни Нему и във всичко приличащи Нему Вечния Син и Безкрайния Дух. Очитайки доктрината за Троицата, гъркът беше принуден да признае възможността за съществуването на личността на Всеобщия баща. Именно понататъчното обсъждане в тези беседи доведе до разширяването на концепцията за троицата в представите на дванадете апостоли. Разбира се, всичките предполагаха, че Исус е вечният син. Едно 17 1784,42. Доколкото Исус е равен на своя отец, и тъй като този син е достигнал проявление в личността на Своите земни деца. Подобен феномен служи за доказателство на факта и демонстрация на възможността за съществуването на личност при всичките три божества, завинаги решавайки въпроса за способността на Бога да общува с човека и възможността на човека да общува с Бога. 6-1.8-1784,53. Иисус съществува във взаимовръзка и съвършено общуване с човека, Иисус е Син Божи. Отношението на Сина и Бащата предполага равноправно общуване и близко взаимно разбиране, Иисус и Отецът са едини. Исус поддържа разумно общуване едновременно и с Бога, и с човека, а тъй като и Бог, и човекът разбират значението на символите, с помощта на които Исус осъществява общуването, то и Бог, и човекът притежават атрибути на личността в тази степен, в която това удовлетворява изискванията на способността за двустранно общуване. Личността на Исус демонстрира личността на Бога, убедително доказвайки присъствието на Бога в човека. Две неща, свързани с едно и също нещо, са свързани и помежду си. 161 178464 Личността изразява висшата представа на хората за човешката реалност и божествените ценности, Бог също така изразява висшата човешка представа за божествената реалност и безкрайните ценности, за това Бог трябва да бъде божествена и безкрайна личност, личност реална. И макар че той безкрайно и вечно превъзхожда съществуващата в човека представа и определение на личността, при все това той винаги и навсякъде е личност. 161110 1784,75 Бог трябва да бъде личност, тъй като Той е създател и цел на всички личности. Най-голямо впечатление на Рудан направи учението на Исус, и така бъдете съвършени, както е съвършен вашият небесен отец. 161111 1784,8, като изслуша тези аргументи, Рудан каза, Ти ме убеди. Аз признавам Бога за личност, ако вие позволите да внеса уточнение в моето признаване на тази вяра, допълвайки значението на личността на групата разширени ценности, такива като свръхчовешка, трансцендентална, висша, безкрайна, вечна, окончателна и всеобща. Сега аз съм убеден в това, че докато Бог трябва да бъде безкрайно повече, отколкото просто личност, той не може да бъде нещо по-малко от нея. Аз с удовлетворение прекратявам спора и приемам Исус като лично откровение на Отеца и като обяснение на всички нарешени проблеми на логиката, рационалното съждение и философията. 2. Божествената същност на Исус. 161-2-1-1785,1, доколкото Натанаил и Тома изцяло споделяха възгледите на Рудан за Евангелието за Царството, оставаше да обсъдят само един въпрос – учението за божествената същност на Исус, едва неотдавна възвестена открито. Натанаил и Тома съвместно изложиха своите възгледи за божествената природа на учителя и подолу е даден съкратен и систематизиран преразказ на техните учения. 161 2 2, 785, 2 Исус призна своята божественост и ние му вярваме. Много изумителни неща, станали във връзка с неговото служение, ние сме способни да разберем единствено чрез вярата в това, че Той е както Син Божий, така и Син човешки. 161-2-3. 1785,32. Неговият живот, преживен заедно с нас, служи като идеал за човешката дружба, само божествено същество може да бъде такъв приятел с хората. Той е наистински безкорисният човек, когато сме познавали. Той е приятел даже и на грешниците, не се бои да обича своите врагове. Той ни е изцяло предан. Макар, че без колебание ни изказва своите порицения, за всички е ясно, че той действително ни обича. Колкото по-добре го опознаваш, толкова повече започваш да го обичаш неговата непоколебима преданост покорява. В продължение на всички тези години ние не разбирахме неговата мисия, но той оставаше верен приятел. Без да прибягва към лъскателства, той действително еднакво сърдечно се отнася към всеки от нас, остава неизменно точен и отзивчив. Той винаги е живял един живот с нас и е делил всичко. Ние живеем като щастлива общност, у нас всичко е общо. Ние не вярваме, че толкова безупречен живот може да бъде преживен в толкова тежки условия, бидейки само човек. 1.6.1.2.4.1785.4.3 Ние сме уверени в божествеността на Исус, защото Той винаги постъпва правилно, Той не прави грешки. Неговата мъдрост е необикновена, Неговото благочестие е възвишено. Ден след ден Той живее в съвършено съгласие с волята на Отеца. Никога не се разкаива за глупави постъпки, защото не нарушава нито един от законите на Отеца. Той се моли за нас и заедно с нас, но никога не ни. Моли да се молим за Него. Ние вярваме в неговата абсолютна безгрешност. Не мислим, че някой, бидейки само човек, би могъл да води такъв живот. Той твърди, че живее съвършен живот и ние признаваме, че това действително е така. Нашето благочестие произхожда от разкаяние, неговото от праведност. Той даже заявява, че прощава греховете и действително изцелява хората. Никой, бидейки само човек, не би започнал при здрав ум да заявява за прощаване на греховете, защото това е божествен прерогатив. И на нас ни се струва, че такъв съвършен и праведен Исус е от момента на първата ни среща с Него. Ние растем в благодат и знаене на истината, но нашият учител от самото начало демонстрира при същата на праведността зрелост. Всички хора, добри и зли, виждат в Исус всички тези атрибути на добродетелта. И при все това неговото благочестие никога не бива натръпчиво или показно. Той е толкова кротък, колкото и безстрашен. На нас ни се струва, че той одобрява. Нашата вяра в неговата божественост. Той или е това, което твърди? Или е най-големият лицемер и мошеник, когато светът някога е виждал? Ние сме убедени, че той е това, което претендира, че е. 161-25-1785,54 Уникалността на неговия характер и съвършеното владеене на собствените си емоции ни убеждават, че в него се съчетават човешкото и божественото. Той неизменно откликва на гледката на човешката нужда, страданието никога не го оставя равнодушен. Физическото страдание, психическото мъчение или духовните мъки еднакво пробуждат в него съчувствие. Той веднага вижда и великодушно признава присъствието на вярата и всяка друга благодат в своите човешки събратя. Толкова е справедлив и честен. Ни. Едновременно толкова милосърден и внимателен. Той се опечалява поради духовното упорство на хората и се радва, когато те се съгласяват да видят светлината на истината. 161 26 1786,15. На нас ни се струва, че той знае по мислите на хората и разбира желанията на техните сърца. И винаги се чувства на нашия объркан дух. На нас ни се струва, че той притежава всички човешки емоции, но тези емоции ни възхищават със своето величие. Той изпитва огромна любов и добродетел и също толкова силна ненавист към греха. Той притежава човешко съзнание за присъствието на Божеството. Моли се като човек, но се държи като Бог. На нас ни се струва, че той знае за всичко предварително. Ето, и сега не се бои да говори за своята смърт, загадачен намек за своето бъдещо прославяне. Бидейки добър, той в същото време притежава мъжество и кораж. Винаги без колебание изпълнява своя дълг. 161-27-1786,26 Ние постоянно биваме поразявани от неговото феноменално свръхчовешко знание. Едва ли на всеки ден става някакво събитие, което за пореден път потвърждава, учителят знае за това, което става извън неговото непосредствено присъствие. Явно знае и какво мислят неговите другари. Той несъмнено общува с небесните личности, безспорно живее на най-висше духовно ниво, с много превъзхождайки останалите от нас. Изглежда, че всичко е достъпно за неговото уникално разбиране. Той ни задава въпроси, за да завърши разговора, а не за да получи информация. Едно шест. 1, 2, 8, 1786, 3, 7. В последно време учителят без колебания утвърждава своя свръхчувешки происход. От деня на посвещаването ни за апостоли той никога не е отричал, че е дошъл от небесния отец. Говори с увереността на божествен учител. Той, без да се колебае, опровергава съвременните религиозни учения и провъзгласява новото евангелие, уверен в своите правомощия. Той е убедителен, уверен и авторитетен. Даже Йоанн Кръстител, като чу Исус, заяви, че той е син Божий. Той изглежда самодостатъчен. Не се стобива с поддръжка от народа, на него му е безразлично мнението на хората. Той е храбър и едновременно напълно лишен от гордост. 1.6.1.2.9.1786.4.8 Той постоянно говори за Бога като за неизменен съратник във всичко, което прави. Навсякъде прави добро, затова на нас ни се струва, че в него е Бог. Той твърди направо поразителни неща за себе си и за своята мисия на Земята. Такива твърдения биха били абсурдни, ако не беше божествено същество. Веднъж заяви, още преди Авраам, Аз съм. Той съвършено определено заяви за своята божественост, твърди, че действа заедно с Бога. Той практически изчерпва възможностите на езика, повтаряйки своите твърдения за съкровената връзка с Небесния Отец. Даже има смелостта да твърди, че Той и Отецът са едно. Казва, че всеки, който е видял Него, е видял Отеца. И той казва и върши всички тези грандиозни неща с чисто детска непосредственост. Говори за своята връзка с бащата точно така, както и за своята връзка с нас. На нас ни се струва, че той прекрасно познава Бога, говори за отношенията с него по напълно обикновен начин. 161-210-1786,59. На нас ни се струва, че в своите молитви той се обръща непосредствено към своя Отец. Слушали сме само няколко от неговите молитви, но малкото, което ни се случи да чуем, свидетелства за това, че той разговаря с Бога сякаш лице в лице. Изглежда, че знае и бъдещето, и миналото. Той просто не би могъл да бъде всичко това и да извършва тези необикновени неща, ако не беше нещо повече от човек. Ние знаем, че Той е човек, уверени сме в това, но ние почти по същия начин сме уверени и в Неговата божественост. Вярваме в Неговата божественост. Убедени сме, че Той е Син човешки и Син Божий. 161-211-1787,1, след като завършиха своите беседи с Рудан, Натанаил и Тома побързаха да тръгнат за Иерусалим, за да се присъединят към останалите апостоли, пристигнали там в петък същата седмица. Тази среща изигра важна роля в живота и на тримата вярващи и останалите апостоли научиха много от разказа на Натанаил и Тома за своите преживявания. 161-212-1787,2 Рудан се върна в Александрия, където в течение на много години преподаваше философия в училището на Емеганта. Впоследствие той стана виден деятел на царството, до края на своите дни той остана убеден вярващ и в разгара на преследванията загина в Гърция заедно с други. Три човешкият и божествен разум на Исус 161 31 3 осъзнаването на божествеността ставаше в разума на Исус постепенно чак до неговото кръщение. Очевидно, след като напълно осъзна своята божествена същност, пред човешко съществуване и вселенски прерогативи, той придоби способността произволно да ограничава своето човешко съзнание за собствената си божественост. На нас ни се струва, че започвайки от кръщението и чак до разпятието, Иисус беше изцяло в правото си да решава дали да се опира само на човешкия разум, или да използва знанията както на човешкия, така и на божествения разум. Явно понякога той ползваше само тази информация, която притежаваше човешкият интелект. В други случаи той, по наше мнение, действаше с такава пълнота на знания и мъдрост, които могат да се обяснят само с използване на свръхчовешкото съдържание на неговото божествено съзнание. Едно 1787,4. Ние можем да разберем неговите уникални действия, само съгласявайки се с предположението, че той можеше. Самопроизволно да ограничава своето божествено съзнание. Добре. Знаем, че често пъти той скриваше своето предварително знание за събитията и че знаеше характера на тяхното мислене и планиране. Както разбираме, той не искаше неговите последователи да знаят твърде добре, че е способен да чете техните мисли и да узнава техните планове. Той не желаеше да излиза твърде далеч зад пределите на тази представа за човешкото начало, която съществуваше в съзнанието на неговите апостоли и ученици. 161 3, -3 17875 ние изцяло се губим в догадки, опитвайки се да. Направим разлика между неговата практика на самоограничаване на божественото съзнание и неговия метод да скрива от човешките си. Саратници своето предварително знание и умението му да чете мисли. Обедени сме, че той използваше и двата начина, но не успяваме винаги да определим какъв именно метод е използвал във всеки конкретен случай. Често сме наблюдавали как действа той, опирайки се само на човешкото съдържание на съзнанието, след което сме го виждали да беседва с управляващите небесните воинства на Вселената и сме отбелязвали несъмнената активност на божествения разум. Покрай това в огромен брой случаи ние сме ставали свидетели на проявлението на неговата обединена личност на човек и Бог, движена явно от съвършения съюз на човека и разума на божеството. Такъв е пределът на нашите знания за подобни явления, ние наистина не знаем цялата истина, която се крие зад тази тайна. Книгата Орантия. Документ 161, части съдържание. Документ 163. Документ 162. На празника на шатрите. 16201 1788,1. Когато тръгна за Иерусалим с Десетте апостоли, Исус се канеше да мине през Сеамария, тъй като този път беше по-кратък. Затова те заобиколиха източния бряг на езерото и, преминавайки през Китопол, влязоха в пределите на Сеамария. Когато започна да се сетъмва, Исус изпрати Филип и Матей в селото, намиращо се на източните склонове на планината Хеврон, за да търси място за нощуване. Оказа се, че жителите на това село се отнасят към юдеите с изключителни предразсъдъци, даже в по-голяма степен, отколкото са мърените като цяло. И тези чувства още повече се усилиха в тези дни, тъй като много евреи отиваха на празника на шатрите. Тези хора почти нищо не бяха чули за Исус и се отказаха да го приютят, тъй като той и неговите спътници бяха юдеи. Когато Матей и Филип изразиха своето негодование и заявиха на самарените, че се отказват да приемат светия от Израил, разярените селени ги прогониха от града си стояги и камъни. 1788,2 2, Когато Филип и Матей се върнаха при своите другари и разказаха как са ги прогонили от селото, Яков и Йоанн се приближиха до Исус и казаха, Учителю, морете, разреши ни да заповядаме от небето да слезе огън и да изтреби тези нагли и неразкаели се самарени. Но когато Исус чу тези думи на отмъщение, той разко смъмри синовете на Заведей, вие не разбирате какво отношение демонстрирате. Отмъстителността е чужда на Царството Небесно. Вместо да спорите, да отидем до неголямото село при Бруда на Йордан. Така поради своите сектантски предразсъдъци тези се амарени се лишиха от честа да окажат гостоприемство на сина Създател на Вселената. 1788,3 Исус и десетте апостоли пренощуваха в селото при Бруда през Йордан. На следващия ден рано сутринта те пресякоха реката и се отправиха в Иерусалим по източно йорданския път, достигайки Витания късно вечерта в сряда. Тома и Натанаил, забавили се заради беседата с Родан, пристигнаха в петък. 16204 1788,4 Иисус и дванадесета останаха в покрайнините на Иерусалим до края на следващия месец, октомври, около 4,5 седмици. Самият Исус само няколко пъти беше в града и тези кратки визити се състояха в дните на празника на шатрите. Значителна част от октомври той прекара във Витлеем заедно с Абнер и неговите съратници. Едно опасностите, свързани с посещението на Ярусалим. 16211 1788,5, дълго преди последователите на учителя да избягат от Галилея, те го оговаряха да отиде в Йерусалим и да възвести Евангелието на царството, за да може неговата проповед да придобие авторитет и влияние, прозвучавайки в центъра на юдейската култура и образование. Сега, когато той действително пристигна в Йерусалим да проповядва, те се бояха за неговия живот. Знаейки, че Синадрионът се опитва да докара Исус в Йерусалим за съд, Изпомняйки си на отдавнашните повторени от учителя изявления за това, че той трябва да премине през смъртта, апостолите бяха буквално зашеметени от неговото внезапно решение да отиде на празника на шатрите. Преди това на всички техни призиви да се отправят в Ярусалим, той отговаряше: Още не е настанал часът. Сега, в отговор на изплашените им възражения, той казваше само: Часът настъпи. 1-6-2-1-2-1789,1 по времето на празника на шатрите Исус на няколко пъти дръзко се появяваше в Иерусалим и открито учеше в храма. Той правеше това независимо от опитите на апостолите да го разобедят. Макар, че отдавна го обеждаваха да излезе със своя проповед в Иерусалим, сега те със страх гледаха на неговата поява в града, защото прекрасно знаеха, че книжниците и фарисеите твърдо са решили да го предадат на смърт. 1.6.2.1.3.1789,2 смелите появи на Исус в Иерусалим още повече. Смотиха неговите последователи. Много от неговите ученици и даже иудейска Риот, апостолът, си позволяваха да мислят, че Исус спешно е избягал в Финикия в страха си пред еврейските водачи и Ирод Антипа. Те не можеха да разберат действията на учителя. Неговото Присъствие в Иерусалим на празника на храма, независимо от възраженията на неговите последователи, беше достатъчно, за да сложи за край на сплетните за страх и малодушие. 162 17893 По време на празника на шатрите хиляди вярващи от всички краища на Римската империя видяха Исус и слушаха Неговата проповед, а мнозина даже бяха във Витания, за да побеседват с Него за успехите на царството в своите родни краища. 16215 1789,4. Съществуваха много причини, позволяващи на Исус открито да проповядва в храмовите дворове в течение на целия празник. Главната от тях беше страхът, обхванал чиновниците на Синадриона в резултат от станалия сред тях таен разкол в тяхното отношение към Исус. Фактически много от членовете на Синадриона или тайно вярваха в Исус, или решително се противяха на това да го арестуват по време на празника. В Иерусалим се намираха огромен брой хора. Много от които вярваха в Него или поне се отнасяха. Благожелателно към възглавяваното от Него движение. 16216 1789,5 Абнер и Неговите съратници по цяла Иудея също внесоха голям принос в укрепването на благоприятното отношение към царството, толкова благоприятно, че враговете на Исус не се решаваха на твърда откровена съпротива. В това се заключаваше една от причините, благодарение на които Исус можеше открито да посети Иерусалим и да напусне града невредим. Месец или два порано той вероятно щеше да бъде убит. 162-17-1789,6, но дръската смелост на Исус, открито явил се в Иерусалим, хвърли в ужас неговите врагове, те не бяха готови за толкова дръско предизвикателство. В течение на този месец. Синедрионът предприе няколко вели опита да арестува учителя, но от това не излезе нищо. Поразени от неочакваната поява на Исус в Иерусалим, неговите врагове решиха, че той вероятно е получил покровителството на римските власти. Знайки, че Филип, братът на Ирод Антипа, симпатизира на Исус, членовете на Синедриона направиха извод, че благодарение на ходатейството на Филип на Исус му е обещана защита от враговете. Иисус вече напусна подвластната им територия, когато те разбраха, че са се заблуждавали, обяснявайки си неговата внезапна и смела поява в Ярусалим с Римските сговор с римските власти. 17897 Напускайки магадан, само 12 на апостоли знаеха, че Иисус се кани да присъства на празника на шатрите. Другите последователи на Иисус бяха поразени, когато той се появи в двора на храма и започна открито да учи, Иудейските власти бяха неизказано удивени, когато им съобщиха, че той учи в храма. 1 6 2 1, 9, 1790, 1 макар че неговите ученици не очакваха, че Исус ще се появи на празника, преобладаващото мнозинство поклонници от далечни страни бяха слушали за него и се надяваха да го видят в Иерусалим. И те не бяха разочаровани, тъй като няколко пъти той проповядва в притвора на Соломон и на други места в двора на храма. По същество тези учения станаха официално или формално възвестяване на божествеността на Исус пред еврейския народ и целия свят. 162110 цяло и две хората, слушащи ученията на Исус, се разделиха в мнението си. Едните казваха, че това е добродетелен човек, други. Че пророк, трети, че е истински месия, останалите твърдяха, че. Това е нехрани майко, който обърква хората със своите странни доктрини неговите врагове не се решаваха открито да го опровергаят, опасявайки се от съчувствено настроените вярващи, тъй като знаеха, че Синедрионът е изпълнен с решимост да го предаде на смърт. Но даже неговите врагове се удивляваха от това, как учи той, тъй като знаеха, че не се е обучавал в школата на равините. 2 1 1 17903 Всеки път, когато Исус отиваше в Ярусалим, неговите апостоли ги обхващаше ужас. Техните опасения само се усилваха според това, как ден след ден слушаха от него все по-смели изказвания относно своята мисия на Земята. На тях не им се беше налагало да слушат толкова решителни изявления и толкова поразителни твърдения на Исус, даже когато той проповядваше сред своите приятели. Две първата реч в храма. 16221 17904 Много хора дойдоха да послушат първата проповед на Исус в храма, те седяха и слушаха неговите думи за свободата на новото евангелие и за радостта на вярващите в благата вест, когато един любопитен слушател го прекъсна, за да попита, учителю, как можеш да цитираш писанията и толкова красноречиво да учиш хората, ако ти, както са ми казвали, не си учил премъдростите на равините. Исус отвърна, нито един човек не ме е учил на истините, които ви провъзгласявам. И това учение не изхожда от мен, а от този, който ме изпрати. Всеки човек, който действително желая да изпълни волята на Мой Отец задължително ще разбере дали моето учение е Божие или говоря от свое име. Този, който говори сам за себе си, се безпокои само за собствената си слава, но когато възвестявам думите на Отеца, то с това аз се здобивам със слава заради този, който ме е изпратил. Но преди да се опитате да встъпите в новата светлина, не следва ли да се придържате към тази светлина, която вече имате? Мой си ви даде закон, но мнозина ли от вас честно се стараят да изпълнят неговите изисквания? В своя закон мой си повелява, не убивай, но независимо от тази заповед някои от вас се стремят да убият си на човешки. 162, 2 27905 когато хората чуха тези думи, в тълпата се разгоря спор. Някои твърдяха, че е луд, други, че в него има бяс. Трети казваха, че той действително е галилейският пророк, когато вече отдавна искат да убият книжниците и фарисиите. Някои предполагаха, че религиозните власти се боят да го безпокоят, други смятаха, че те не го докосват за това, защото сами са повярвали в него. След продължителни дебати един от присъстващите излезе напред и попита Исус, защо управителите искат да те убият. И той отвърна, управителите искат да ме убият за това, защото ги възмущава моето учение за благата вест за царството, Евангелие, освобождаващо от ярема на традициите на официалната религия на традициите, които тези учители имат намерение да съхранят на всяка цена. Те правят обрязване в съботите съгласно закона, но са готови да ме убият, защото веднъж в събота освободих човек от бремето на страданията. Те ме следват в съботите и. Ме шпионират, но са готови да ме убият, защото в друг случай реших. Да изцеля в събота тежко болен човек. Те се стремят да ме убият. Защото прекрасно разбират, че ако искрено повярвате в моето учение и се решите да го приемете. Тяхната система от традиционна религия ще бъде низвергната, завинаги разрушена. Така те ще бъдат лишени от власт над това, на което са посветили своя живот, тъй като упорито се отказват да приемат това ново, по-велико Евангелие за Царството Божие. И сега аз се обръщам към всеки от вас, не съдете по външността, а съдете по истинския дух на тези учения, съдете праведно. 1.6.2.2.3.1791.1 1791, 1, друг човек попита: Да, Учителю, ние действително очакваме Месия, но знаем, че когато той дойде, тази поява ще бъде покрита с тайна. Ние знаем откъде си дошъл ти. От самото начало ти си бил сред свои събратя. Избавителят ще се яви в могъщество, за да възстанови трона на царството на Давид. Действително ли твърдиш ти, че си Месия? Исус отвърна, вие заявявате, че знаете откъде съм дошъл. Ови, това не е така, защото в противен случай щяхте да. Намерите в това знание обилен живот. Но аз заявявам, че съм дошъл. При вас не от свое име, аз бях изпратен от отеца и този, който ме изпрати, е верен и истинен. Отказвайки се да ме слушате, вие се отказвате да приемете този, който ме е изпратил. Ако приемете това Евангелие, вие ще познаете този, който ме е изпратил. Аз познавам Отеца, защото съм дошъл от Отеца, за да ви го покажа и да го разкрия пред вас. 162 4 17912 агентите книжници искаха да го хванат, но се побояха от народа, тъй като мнозина вярваха в Исус, Дейността на учителя от времето на неговото кръщение беше добре известна на всички евреи и, спомняйки си за това, много хора говореха помежду си, макар че този. Учител се появи в Галилея, макар че той не отговаря на всички наши представи за Месия, кажете, може ли Избавителят, когато той наистина дойде, да сътвори нещо по-поразително от това, което вече свърши Исус на Зеренин? 16225 1791,3, когато фарисеите и техните агенти чуха тези разговори на хората те се събраха на съвет със своите вождове и решиха, че е необходимо да се вземат спешни мерки, за да се сложи край на публичните появи на Исус в дворовете на храма. Като цяло юдейските водачи искаха да избегнат сблъсък с Исус, защото вярваха, че римските власти са му обещали неприкосновеност. С нищо друго те не можеха да обяснят неговата дръска поява в Ярусалим по това време, но чиновниците на Синедриона не се доверяваха твърде много на тези слухове. Те смятаха, че римските управители няма да започнат да правят това тайно, без да уведомят върховните управители на еврейския народ. 1622 1791,4 за това Синедрионът изпрати своя опълномощен. Представител Евер заедно с двама помощници да арестуват Исус. Когато Евер започна да си проправя път към Исус, учителят каза, не се страхувай, приближи се до мен. Застани поблизо и послушай моето учение. Аз зная, че сте изпратени да ме хванете, но вие трябва да разберете, че нищо няма да се случи с сина човешки, докато не дойде неговото време. Вие не сте настроени срещу мен, вие сте дошли само по заповед на своите господари, а и тези управители на юдеите действително предполагат, че вършат богоугодно дело, опитвайки се тайно да ме унищожат. 162 и 1792,1 Аз не желая зло на никого от вас. Отецът ви обича и за това се стремя да ви избавя от бремето на предразсъдъците и навежеството на традициите. Предлагам ви свободата на живота и радостта на спасението. Аз провъзгласявам новият жив път, освобождението от злото и унищожението на бремето на греха. Аз дойдох, за да получите живот, и вие получихте безсмъртие. Вие се опитвате да се избавите от мен и от моите лишаващи от покой учения. Ако само знаехте колко малко ми остава да бъда с вас ще мине съвсем малко време и аз ще отида при този, който ме изпрати в този свят. И тогава много от вас усърдно ще ме търсят, но няма да ме намерят, защото там, където скоро ще отида, вие не можете да дойдете. Но всички, които искрено се стремят да ме намерят, някога ще придобият живот, който ще ги доведе до моя отец. Едно 6228-1792,2 някои от безбожниците си говореха помежду си, къде може да отиде, че да не можем да го намерим. Да не смята да се. Пресели при гърците. Или да свърши със себе си. Какво има предвид? Като казва, че скоро ще ни напусне и че ние няма да можем да попаднем там, където ще отиде той. 16229 1792,3 Евер и неговите помощници се отказаха да арестуват Исус и се върнаха без Него. Когато първосвещениците и фарисеите порицаха Евер и помощниците за това, че те не доведоха Исус, в отговор Евер каза само, страхувахме се да го арестуваме пред очите на народа, защото много хора вярват в него. Освен това, ние никога не сме чували някой да говори така, както този човек. В този учител има нещо необикновено. За всички вас би било полезно да отидете и да го послушате. Като чуха тези думи, първосвещениците се изумиха и. Язвително попитаха Евер, може би и те подклониха от правия път. Не смяташ ли и ти да повярваш в този мошеник? Ти чувал ли си някой от нашите учени хора или някой от управителите да повярва в него? Нима е имало поне един книжник или фарисей, излаган от неговите ловки учения. Та защо на теб ти повлия, повлия поведението на тази невежа тълпа, не знаеща закона и пророците? Тогава е веро отговори, нека е така, мои повелители, но този човек говори на народа думи на милосърдие и надежди. Той ободрява падналите духом и неговите думи бяха утешение и за нашите души. Какво нередно може да има в тези учения, даже ако той не е този месия, за когото говорят писанията? И освен това нима нашият закон не изисква справедливост. Нима проклинаме човека, без да сме го изслушали. Разгневявайки се, главата на Синедриона се нахвърли върху Евер, да не си се изгубил ума. Може би ти също си от Галилея. Отвори писанията и ще видиш, че от Галилея не е излязал нито един пророк, а да не говорим пък за. Месия 1, 6, 2, 2, 1, 0. 1792,4 членовете на Синедриона се разотидоха объркани, а Исус отиде за през нощта във Витания. 3. Жената, уличена в прелюбодеяние. 1.6.2.3.1. 1792,5 именно по време на това посещение в Ярусалим Исус. Се натъкна на жена, имаща лоша репутация и доведена му от нейните обвинители и неговите врагове. От изкривеното описание на този случай, което имате, може да се направи следният извод – тази жена. Беше доведена при Исус от книжниците и фарисеите и със своите действия Исус им даде да разберат, че тези религиозни водачи на евреите вероятно сами са виновни в аморално поведение. Исус добре знаеше, че макар поради своята привързаност към традициите, тези книжници и фарисеи да се отличаваха с духовна слепота и предразсъдъци, те принадлежаха към числото на най високонравствените хора на своето време. 16232 1793,1 в действителност стана следното. Рано сутринта на третия ден от празника, когато Исус се приближаваше към храма, срещна група наемници на Синедриона, влачещи след себе си жена. Когато се приближиха, един от тях се обърна към Исус, учителю, тази жена беше уличена в прелюбодеяние, хваната на местопрестъплението. Законът на Мой се изисква да я пребием с камъни. Как според теб трябва да постъпим с нея? 1, 6, 2, 3, 3 1793,2 по замисъла на враговете на Исус ако той подкрепеше закона на Мойсей, изискващ да се пребива с камъни призналият си. Престъпник, той щеше да бъде въвлечен в сблъсък с римските. Управители, които отказваха на евреите правото да произнасят смъртно наказание без одобрението на римския съд. Ако беше забранил да се пребие тази жена с камъни, щяха да го обвинят пред Синедриона, че слага себе си над Мойсей и юдейския закон. Ако беше замълчал, щяха да го обвинят в страхливост. Но учителят постъпи така, че целият им план се развали под тежеста на собствената си подлост. 1-6-2-3-4-1793,3 Тази някога благопристойна жена беше съпруга на един по жител на Назарет, същия този, който някога досаждаше на Исус в дните на младостта му. Женейки се за нея, този човек по най. Срамен начин е принуди да заработва прехраната си със своето тяло. Той се яви на празника в Ярусалим, за да може неговата жена да търгува тук със своята красота. Оговаряйки се с наемните юдейски управители, той предаде своята собствена жена заради нейния порок, превърнат в източник на доход. Така те се появиха заедно с жената и нейния греховен партньор с цел да подмамят Исус в капан, да го накарат да направи изявление, което може да бъде използвано против него в случай на неговия арест. 1793,4 гледайки тълпата, Исус видя нейния мъж, намиращ се зад останалите. Исус знаеше, що за човек е той и разбра, че той е съучастник в тази презрена сделка. Отначало Исус, заобикаляйки тълпата, се приближи до подлия мъж и начерта на пясъка няколко думи, които го накараха бързо да се отдалечи. След това той се върна назад и, заставайки пред жената, написа на земята това, което беше предназначено за нейните възможни обвинители, прочитайки тези. Думи, те също се отдалечиха един след друг. А когато учителят за Трети път написа нещо на пясъка, си отида и порочният партньор на жената, така че когато Исус свърши да пише и стана, той видя, че жената стои пред него сама. Исус попита, жено, къде са твоите обвинители? Нима не остана никой, за да те пребие с камъни. И жената, вдигайки очи, отговори, никой, Господи. И тогава Исус каза, аз те познавам. Не те осъждам. Върви си с мир. И тази жена, Хилдана, остави своя нечестив мъж и се присъедини към учението за царството. 4. Празникът на шатрите. 1624-1793,5 Присъствието на празника на шатрите на хора от целия известен свят от Испания до Индия предостави на Исус идеалната възможност за пръв път публично и в пълнота да възвести Евангелието в Ярусалим. По време на този празник хората прекарваха много време на открит въздух в покрити с листа навеси. Това беше празник на събирането на реколтата и тъй като той се отбелязваше в прохладните есенни месеци, евреите по света го посещаваха по-често, отколкото пъската в края на зимата или педесетница, в началото на лятото. Накрая апостолите видяха своя учител, смело провъзгласяващ своята мисия на земята като чели пред целия свят. 1794,1 – това беше празникът на празниците, той като по това, Време можеше да се принесе всякаква жертва, не принесена на другите празненства. Тук се приемаха пожертвувания за храма, празничните развлечения се съчетаваха с тържествени религиозни обреди. Това бяха дни на народно ликуване, смесено с жертвоприношения, хвалебствени псалми на левитите и тържествено звучене на сребърните тръби на свещениците. Вечерите храмът и неговите поклонници представляваха впечатляващо зрелище, осветени от огромни светилници, ярко горящи в двора на жените, и ослепителната светлина на множеството факли, сложени в дворовете на храма. Целият град беше в празнична премяна, изключение правеше само римската крепост Антония, възвисяваща се с мрачен контраст над сцената на веселието и богопоклонението. И как ненавиждаха евреите това вечно напомняне за римското иго? 1624-3-1794,2 по време на този празник принасяха в жертва. 70 теленца ленца, символ на 70-те нации на езическия свят. Церемонията по изливането на водата, която символизираше изливането на Божествения Дух, ставаше след утринната процесия на свещениците и левитите. Вяващите слизаха по стълбите, водещи от двора на Израил в двора на жените, докато свещениците последователно тръбяха със своите сребърни тръби. След това благоверните тръгваха към великолепните врати, отварящи се в двора на езичниците. Тук те се обръщаха с лице към Запад, за да повторят своите псалми и да продължат пътя към мястото на символичното изливане на водата. 16244 1794,3 в последния ден на празника около 450 свещеника и съответния брой левите извършиха богослужение. На разсъмване от целия Иерусалим се събраха. Поклонници, всеки от тях носеше в дясната си ръка с върбови и палмови клонки, а в лявата държеше клонка райска ябълка, цитруна или забранения плод. За тази утринна церемония всички поклонници се разделиха на три групи. Едната остана в храма за участие в сутрешните жертвоприношения, другата излезе от Ярусалим и се спусна към района на Емаза, където наряза нови клонки за украсяване на жертвеника, докато третата група образува процесия, която, след храмовия свещеник, носещ под звуците на сребърните тръби златен съд за напълване с символична вода, излезе от храма и премина през Офил към разположение в близост Сейлуам, където се намираха изворните порти. След напълването на златния съд от Сейлуамската капалня процесията тръгна назад към храма, премина през изворните порти и тръгна направо към двора на свещениците, където към свещеника, държащ в ръце съд с вода, се присъедини друг свещеник, носещ виното за дарение. След това тези двама свещеника тръгнаха към сребърните фунии в основата на ултара и изляха в тях съдържанието на съдовете. Изпълнението на този ритуал с разливането на виното и водата послужи като сигнал за събралите се поклонници, които започнаха да пеят псалми 112 до 117 включително, редовайки се с левитите. Повтаряйки тези редове, те размахваха своите снопчета пред жертвеника. След това бяха принесени жертвите за деня, съпровождани с повторение на 81-я псалом, който, започвайки от петия стих, се пееше в чест на последния ден на празника. Пет проповедта за светлината на света 1 5 1 17944 вечерта на предпоследния ден на празника, в ярките лъчи на светилниците и факлите, Иисус стана сред събралата се тълпа и каза и 2, 2, 17951 Аз съм светлината на света. Който ме последва, той няма да ходи в тъмнина, а ще има светлината на живота. Позволявайки си да ме съдите и най-майки се да бъдете мои съди, вие заявявате, че ако аз сам за себе си свидетелствам, моето свидетелство не може да бъде истинско. Но създанието никога не може да съди Създателя. Даже ако аз свидетелствам за самия себе си, моето свидетелство не може да бъде истинско но създанието никога не може да съди Създателя. Даже ако аз свидетелствам за самия себе си, моето свидетелство е извечно истинско, защото знае откъде съм дошъл, кой съм и на къде отивам. Вие, желаещите да убиете си на човешки, не знаете откъде съм дошъл, кой съм или на къде отивам. Вие съдите за всичко по плътта, вие не разбирате реалностите на духа. Аз не съди никого, даже своя заклет враг. Но ако бих решил да съдя, моят съд би бил истина ни праведен, защото бих съдил не сам, а заедно със своя отец, който ме изпрати в този свят и който е източник на всеки истински съд, та даже и вие приемате свидетелството на двама заслужаващи доверие хора. Ами, ето, аз свидетелствам за тези истини. Така постъпва и моят небесен отец. И когато ви казах за това вчера, то в своето невежество вие ме попитахте, къде е твоят отец. Наистина, вие не познавате нито мен, нито моя отец, защото ако ме знаехте, щяхте да познавате и отеца. 1, 6, 2, 5 3 17952 аз вече ви казвах, че ви напускам, че ще ме търсите и. Няма да ме намерите, защото там, където отивам, вие не можете да дойдете. Вие готовите да отхвърлите тази светлина, пребивавате долу, аз дойдох отгоре. Вие предпочитате да седите в тъмнината от този свят, аз не съм от този свят и живея във вечната светлина на Отеца на небесните светила. На всички вас бяха предоставени множество възможности да узнаете кой съм аз, но на вас ще ви бъдат дадени други свидетелства за личността на сина човешки. Аз съм светлината на живота и всеки, който преднамерено и съзнателно отхвърля тази спасителна светлина, ще умре в своите грехове. Бих могъл да ви кажа много, но вие сте неспособни да приемете моите думи. Но този, който ме изпрати, е верен и истинен, моят отец обича даже своите. Заблудени деца. И всичко, което е казано от моя отец, аз също възвестявам на света. 16254 1795,3, когато синът човешки бъде възнесен, тогава ще узнаете, че аз съм той и че нищо не правя от себе си, а само така, както ме е научил отецът. Аз отправям тези думи към вас и вашите деца. Изпратилият ме и сега е с мен, защото аз винаги правя това, което му е угодно. 16255 1795,4, така учеше Исус поклонниците в дворовете на храма и мнозина повярваха в него. И никой не се осмели да го хване. 6. Беседата за водата на живота. 16261 1795,5 в последния ден, великия ден на празника, когато след Силоамската капълня процесията премина през дворовете на храма и веднага след като водата и виното бяха излети от свещениците на жертвеника, Иисус, стояйки сред поклонниците, каза: Ако някой от вас е жаден, нека дойде при мен и да пие. От Небесния Отец аз нося в този свят водата на живота. Този, който повярва в мен, ще се изпълни с духа, който изразява тази вода, защото казано е в писанията, реки жива вода ще потекат от неговото сърце. Когато си над човешки завърши своя труд на земята, над цялата плът ще бъде излят живия дух на истината. Тези, които приемат този дух, завинаги ще се избавят от духовна жажда. 1795,6 Иисус непрекъсна службата, за да произнесе тези думи. Той се обърна към вярващите веднага след изпълнението на Хилела, разпъдното четене на псалми с отговаряне на хора, което се съпровождаше с размахване на клонки пред ултара. Докато готвеха жертвоприношенията, се получи пауза и именно в това време поклонниците чуха благозвучния глас на учителя, заявяващ, че той дарява жива вода на всяка душа, обхваната от духовна жажда. 1796,1 При завършването на това състояло се в ранното утро богослужение Иисус продължаваше да учи народа, казвайки, нима не четохте в писанията, вижте как се проливат водите на сухата земя и се разливат по прегорялата земя, така аз ще дам духа на светоста, за да го излея на вашите деца и да благословя даже вашите внуци. Защо вие да жадувате помощ от духа, ако се опитвате да напоите своите души с хорските традиции, изливани от счупените съдове на ритуалното богослужение? Това, което вие наблюдавате сега в този храм, отразява стремежа на вашите бащи да символизират. Посвещението на Божествения дух на децата на вярата и вие постъпихте правилно, съхранявайки тези символи до днешния ден. Но сега на това поколение е дадено откровението на бащата на духовете чрез посвещението на неговия син и след всичко това непременно ще последва посвещението на духа на бащата и сина на децата човешки. За всеки вярващ това посвещение на духа ще стане истински учител на този път, който води към вечния живот, истинските води в Царството Небесно на Земята и в Рая на Отеца на небесата. 16264 1796,2 и учителят продължаваше да отговаря на въпросите както на простите хора, така и на фарисите. Някои го смятаха за Пророк, други го наричаха Месия, трети твърдяха, че той не може да бъде они Христос, виждайки, че той дойде от Галилея и че Месията трябва да възстанови трона на Давид. При все това те не посмяха да го арестуват. 7. Беседата за духовната свобода. 16271 1796,3 по обед в последния ден на празника. След като на апостолите не се отдаде да убедят Исус да избяга от Иерусалим, той отново отиде да учи в храма. Откривайки голяма група вярващи в притвора на Соломон, той се обърна към тях с думите. 16272 1796,4 Ако моите думи намират отклик във вашите сърца и ако вие искате да изпълнявате волята на моя Отец, то наистина ли сте мои ученици? Вие ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Аз зная, че ще ми отговорите, ние сме потомци на Авраам и не сме роби, как твърдиш ти, че ще бъдем свободни. Това е така, но аз говоря не за външното подчинение на чужда власт, имам предвид свободата на душата. Истина, истина ви казвам, всеки, извършващ грях, е роб на греха. И вие знаете, че робът не остава вечно в дума на господаря. Вие също така знаете, че синът действително остава в дума на своя баща. Затова ако синът ви освободи, ако ви направи синове, вие ще бъдете наистина свободни. 1 6 17965 Аз зная, че сте семена Авраам, но вождовете ваши се опитват да ме убият, защото не позволиха на моето слово да окаже преобразуващо въздействие върху техните сърца. Техните души са скувани от предразсъдъци и заслепени от отмъстителна гордост. Аз ви възвестявам истината, която ми показва вечният баща, докато тези излагани учители се стремят да направят само това, на което са се научили от своите тленни бащи. И когато вие отговаряте, че Авраам е ваш баща, аз ви казвам, че ако бяхте деца на Авраам, щяхте да вършите делата на Авраам. Някои от вас вярват на моето учение, но други искат да ме унищожат, защото ви разкрих истината, която получих от Бога. Но не така се отнасяше към истината Божия Авраам. Аз виждам, че някои от вас решиха да изпълнят желанията на лукавия. Ако Бог беше вашият баща, вие щяхте да ме познавате и щяхте да обичате истината, която ви разкривам. Нима не виждате, че аз дойдох от отеца, че съм изпратен от Бога, че не се занимавам с този труд от себе си. Защо не приемате моите думи? За това ли, защото сте решили да бъдете децана? Делото. Ако сте деца на тъмнината, едва ли ще вървите в светлината на? Истината, която разкривам аз. Децата на злото вървят само по пътя на своя баща, който беше лъжец и не отстояваше истината, защото се оказа, че в него няма истина. Сега дойде да си над човешки, който говори истината и е живее, но много от вас се отказват да повярват. 162741797,1 кой от вас може да ме обвини в грях? Ако в такъв случай аз възвестявам истината и живее истината, разкрита от отца, то защо вие не вярвате? Този, който е от Бога, с радост чува думите на Бога, затова и мнозина от вас не чуват моите думи, защото вие не сте от Бога. Вашите учители даже се осмеляват да казват, че аз правя своите чудеса с силата на княза на дяволите. Току-що човекът, който стои до мен, каза, че в мен е бесът, че аз съм дете на дявола. Но всеки, който честно поглежда в душата си, знае, че аз не съм дявол. Знаете, че аз почитам отеца, въпреки, че вие само ме позорите. Не за себе си търся а слава, а само за моя рейски баща. И не ви съдя, защото го има този, който съди вместо мен. 16275-1797,2 Истина, истина казвам на вас, вярващите в Евангелието. Че ако човекът съхрани това слово на истината живо в своето сърце, то никога няма да познае смъртта. А, ето, стоящия тредом с мен книжник казва, това изявление потвърждава, че в мен е бесът, защото Авраам е мъртъв, както и пророците. И пита, нима ти си до толкова повече от Авраам и пророците, че се осмеляваш да стоиш тук и да говориш, който съхрани Твоето Слово няма да познае смъртта. Кой си ти, че да имаш смелостта да носиш такава ерес? И аз казвам на всички подобни, че ако славя себе си, то славата ми е нищо. Мен ще ме прослави Моят баща, същият този отец, когато наричате Бог. Но Вие не познахте този Ваш Бог и Моя отец, и аз дойдох да Ви обединя, да Ви покажа как наистина да станете синове Божии. Макар, че Вие не знаете отеца, аз наистина го познавам. Даже Авраам се радваше да види моя ден и видя този ден чрез своята вяра и се възрадва. 1.6.2.7.6.1797.3, когато невярващите евреи и агенти на Синедриона събрали се към това време, чуха тези думи, те вдигнаха шум, крещейки, ти нямаш и 50, а казваш, че си видял Авраам, ти се дете на дявола. Исус не можа да продължи своята реч. Отивайки си, той каза само, истина, истина ви казвам, преди Авраам бях аз, аз съм. Много невярващи се хвърлиха да търсят камъни, за да го замерят, а агентите на Синадриона искаха да го арестуват, но учителят бързо премина по коридорите на храма и избяга, за да отиде на тайно. Място за среща недалеч от Витания, където го очакваха Марта, Мария и Лазар. 8. Срещата с Марта и Мария. 1 17974 беше решено от порано, че Исус, заедно с Лазар и неговите сестри, ще остане в дума на своя приятел, а апостолите на неголеми групи ще се пръснат на различни места. Тези мерки за безопасност се обясняваха с това, че юдейските власти отново проявяваха все по-голяма решимост да арестуват Исус. 1, 6, 2, 2 17975 от много години тези трима души бяха свикнали да оставят своите дела, за да изслушат Исус, когато и да се появеше при тях. С загубата на родителите им Марта пое задълженията на домакиня на дома и затова в този ден, докато Лазар и Мария седяха в краката на Исус, попивайки неговото живително учение, Марта се готвеше да сервира вечерята. Следва да се обясни, че Марта излишно се обременяваше с многобройни ненужни задачи и множество древни грижи. Такъв беше нейният характер и 1798,1 Марта, която се занимаваше с всички тези привидно на отложни дела, беше засегната от това, че Мария с нищо не помага. Затова тя отида при Исус и каза, учителю, нима ти е безразлично, че Моята сестра стовари цялото домакинство само на мен. Защо не кажеш да дойде и да ми помогне? Исус отговори, Марта, Марта, защо винаги преживяваш за толкова много неща и се безпокоиш по повод на толкова дреболии? само едно нещо е действително важно и. Тъй като Мария избра тази блага и нужна част, аз няма да я отнема. Но кога вие двете ще се научите да живеете така, както винаги съм ви учил, заедно да служите и в съгласие една с друга да освежавате душите си? Нима не виждаш, че всичко е на своето време, че по малко важните неща в живота трябва да отстъпят пред по-важните неща на Небесното царство. 9. Във Витлеем Сабнер 1 6 2 17982 в течение на цялата седмица след празника на шатрите десетки вярващи се събраха в Витания, където ги учеха два апостоли. Синедрионът не се опита да попречи на тези срещи, тъй като Исус не участваше в тях, през цялото време той работеше с Абнер и своите съратници в Витлем. На следващия ден след свършването на празника Исус тръгна за Витания и по време на това посещение на Иерусалим повече научеше в храма. 1692-1798,3 по време на това посещение център на дейността на Абнер беше Витлеем, откъдето вече бяха изпратени много труженици в градовете на Юдея и Южна Самария и даже в Александрия. За няколко дни Исус и Абнер завършиха приготовленията за обединяване на дейността на двете групи апостоли. 1692-1798,4 цялото време, прекарано на празника на шатрите, Исус делеше приблизително поравно между Витания и Витлеем. Във Витания той прекара доста време със своите апостоли в Витлем. Даде много напътствия на Абнер и другите бивши апостоли на Йоан Кръстител. Именно това тясно общуване с Исус им помогна окончателно да повярват в Него. Голямо впечатление на тези бивши апостоли на Йоан Кръстител направи мъжеството на Исус, проявено в Неговото публично учене в Ярусалим, а също и тази благожелателност и отзивчивост, която чувстваха по време на Неговите беседи в Витлем. Той окончателно покори всеки от другарите на Абнер и им помогна от все сърце да приемат царството и всичко онова, което следваше от подобна стъпка. 162 4 17985 преди за последен път да напусне Витлеем, учителят направи така, че всичките да се присъединят към него в обединеното усилие, което трябваше да предшества завършека на неговия земен живот в плът. Беше решено, че в най-близко бъдеще Абнер и неговите саратници ще се присъединят към Исус и 12-те в Емагаданския парк. 16295-1798,6 в съответствие с тази оговорка в началото на ноември Абнер и неговите 11 ближни съединиха своята съдба с Исус и 12 апостоли и се трудиха съвместно с тях чак до разпятието. 16296-1798,7 през втората половина на октомври Исус и 12 на напуснаха околностите на Иерусалим. В неделя, 30 октомври, Исус и неговите спътници излязоха от града Ефраим, където той си почина в уединение няколко дни и тръгнаха направо по западно-йорданския път към Емагаданския парк, където пристигнаха вечерта в сряда, 2 ноември. и 17991 апостолите почувстваха огромно облегчение, когато Техният учител отново се оказа на приятелска земя, за напред те не го. Призоваваха да ходи в Ярусалим, за да възвестява Евангелието на Царството Книгата Орантия Документ 162 части Съдържание Документ 164 Документ 163 Посвещаването на 70-те в 16301 1801 Няколко дни след завръщането на Исус и на те от Ярусалим в Емагадан от Витлеем пристигна Абнер заедно с група приблизително от 50 ученика. Към това време тук, в Емагаданския лагер, се намираха също така и корпусът на евангелистите, женският корпус и още около 150 изпитани и верни ученика от цяла Палестина. Посвещавайки няколко дни на общуване и реорганизация на лагера, Иисус и 12-те пристъпиха към интензивна подготовка на тази особена група, вярващи и именно от такива добре подготвени и опитни ученици, учителят покъсно избра 70 учителя и ги изпрати да възвестяват Евангелието на царството. Занятията с тях започнаха в петък, 4 ноември, и продължиха до Събота, 19 ноември. Едно 6 Всяка сутрин Иисус говореше пред тази група. Петър ги учеше по метода на публичната проповед, Натанаил ги обучаваше на преподавателско изкуство, Тома им обясняваше как да отговарят на. Въпроси, а Матей ръководеше организацията на финансовите дела на тяхната група. Останалите апостоли също вземаха участие в тази подготовка съгласно своите специални познания и природни способности. Едно посвещаването на 70-те. 1631-1-1800,3, 70-те евангелисти бяха посветени от Исус в Емагаданския лагер след обяд в събота, 19 ноември, и Абнер беше назначен за глава на тези проповедници и учители на Евангелието. В дадения корпус от 70 човека влизаха Абнер и 10-те бивши апостоли на Йоанн Кръстител, 51 бивши евангелисти и 8 други ученици, отличили се в служене на царството. 1, 6, 3 1 2 18004 около 2 часа в този съботен ден, в промеждутъка между проливните дъждове, пристигна група вярващи заедно с Давид и голяма част от неговия корпус от куриери, общо над 400 човека. Те се събраха на брега на Галилейското езеро, за да присъстват при посвещаването на 70 те 1, 6, 3 163-1-3-1800,5 преди да положи ръце над главата на 70-та и с това да ги отдели като вестители на Евангелието, Исус се обърна към тях с думите. Жътвата е наистина голяма, но работниците са малко, Затова молете Господа за жътва, за да може Той да изпрати повече. Работници на своята нива. Смятам да ви отделя като посланици на. Царството каня се да ви изпратя при юдеите и езичниците като овце при вълци. Тръгвайки на път по двама, не вземайте със себе си нито. Пари, нито дрехи за смяна, защото вашата първа мисия няма да е дълга. По пътя никого не приветствайте, занимавайте се само със своите дела. В какъвто и дом да влезете, отначало кажете «Мир на този дом». Ако живеещите в него обичат мира, оставайте, ако не, отивайте си. Избирайки този дом, живейте в него, докато се намирате в този град, и аз ще и пите, каквото ви предложат. И правете така, защото работникът е достоен за отплатата. Не преминавайте от дом в дом, само защото могат да ви предложат по-добро жилище. Помнете, на своя път, възвестявайки мир на земята и добра воля сред хората, на вас ще ви се наложи да се борите с злобните врагове, паднали жертва на самозаблуда. Затова бъдете мъдри като змии и незлобливи като гълъби. 16314111 и където и да сте, проповядвайте, казвайки, приближи се Царството Небесно и помагайте на всички, които са болни душевно или телесно. Дарум получихте благите неща на царството. Дарум давайте. Ако влезете в град и хората ви приемат, широко ще им. Се отвори входът към царството на отеца, но ако влезете в град и хората не ви приемат, то все едно, напускайки тези невярващи, вие ще възвестявате своята проповед, говорейки на тези, които не са приели вашето учение. Макар и да отхвърляте истината, царството Божие се приближи до вас. Този, който слуша вас, слуша мен. А този, който слуша мен, слуша онзи, който ме е изпратил. Този, който отхвърля вашата евангелска вест, отхвърля мен. А този, който отхвърля мен, отхвърля онзи, който ме е изпратил. 1.6.3.1.5.1801.2 Завършвайки своето обращение към 70-те, той започна от Абнер и според това, как те прекланяха колене в кръг около него, положи ръце на главата на всеки. 1.6.3.1.6. 1801,3, рано сутринта на следващия ден Абнари изпрати 70-те посланика във всички градове на Галилея, Сеамария и Юдея. Тръгвайки на път, тези 35 двойки проповядваха и учеха в течение на 6 седмици. В петък, 30 декември, всичките се върнаха в Перея, в новия лагер при Пела. Две – богатият младеж и другите. 163 1 18014 повече от 50 ученика, всеки от които се. Домогваше до посвещение и назначение, като един от 70-те бяха отхвърлени от комисията, създадена от Исус за подбор на кандидати. Комисията се състояше от Андрей, Абнер и временния глава на корпуса на евангелистите. В случаите, когато трима членове на комисията не стигаха до единодушно решение, те довеждаха кандидата при Исус и макар, че учителят не отхвърли нито един човек, стремящ се към посвещаване като предвестник на Евангелието, се намериха повече от дозина такива, които след разговора с Исус повече не желаеха да бъдат посланици. 1632-2801,5 един убеден ученик дойде при Исус и каза, Учителю, бих искал да стана един от твоите нови апостоли, но моят баща е тежко болен и се намира близо до смъртта, позволено ли е да се върна в къщи, за да го погреба? На този човек Исус отговори, синко, лисиците имат дубки и птиците небесни, гнезда, но синът човешки няма къде да преклони глава. Ти си предан ученик и можеш. Да останеш такъв, докато се върнеш у дома си и помагаш на близките си но не такива са моите посланици на царството. Те се отказаха от всичко, за да ме следват и да възвестяват царството. Ако ти желаеш за напред да станеш посветен учител, трябва да предоставиш на другите да погребват мъртъвците, а ти самият да вървиш напред, възвестявайки благата вест. И този човек си отиде в дълбоко разочарование. 1632 3 1801,6 Друг ученик дойде при учителя и каза, аз искам да стана посветен посланик, но бих искал да си отида за кратко време в къщи, за да отеша своето семейство. Исус отвърна, ако желаеш посвещение, трябва да си готов да се откажеш от всичко. Посланиците на царството не могат да се разкъсват в своите чувства. Никой положил ръка на плуга и озъртащ се назад, не е достоен да стане посланник на царството. 1.6.3.2.4.1801.7 След това Андрей доведе при Исус богат младеж, предан вярващ, желаещ да премине посвещение. Този млад човек, Ематадурм, беше член на Иерусалимския синедрион. В миналото той беше чул проповета на Исус, а в последствие Петър и другите апостоли го бяха запознали с Евангелието на Царството. Исус поговори с Ематадурм за изискванията, предявявани към посвещението, и му предложи да не взема решение, докато той не обмисли този въпрос повнимателно. Рано сутринта на следващия ден, когато Исус тръгваше на разходка, младежът се обърна към него с думите, «Учителю, бих искал да чуя от теб мога ли да бъда уверен във вечния живот. Доколкото от детството си спазвам всички заповеди, бих искал да знае какво още да направя, за да наследя вечен живот. Отговаряйки на неговия въпрос, Иисус каза, ако изпълняваш всички заповеди, не прелюбодействай, не кради, не лъже свидетелствай, не мами, почитай своите родители, ти постъпваш правилно, но спасението е награда за вярата, а не само за делата. Вярваш ли ти в своето евангелие за царството? И Емата дома отговори, да, учителю, вярвам на всичко, на което ме научихте ти и твоите апостоли. А Исус каза, в такъв случай ти действително си мой ученик и дете на царството. 1.6.3.2.5.1802.1, тогава младият човек каза, но, учителю, за мен е малко да бъда твой ученик, бих искал да стана един от твоите нови посланици. Чувайки тези думи, Исус го погледна с огромна любов и каза, аз ще те направя един от своите посланици, ако ти си готов да заплатиш за това, да изпълниш единственото, което не ти достига. Емата дома отговори, учителю, аз съм готов на всичко, ако ми бъде позволено да те следвам. Като целуна застаналия на колене юноша по. Челото Иисус каза, ако желаеш да бъдеш мой посланик, иди. Продай всичко, което имаш, и след като раздадеш получените пари на бедните или на своите братя, ела и ме следвай, и ще имаш съкровище в Царството Небесно. 163, 26, 1802,2 човеки това, Ематадорн падна духом. Той стана и опечален се отдалечи, защото притежаваше голямо състояние. Този богат млад и беше възпитан с вяра в това, че богатството е знак за Божието благоволение. Исус знаеше, че той не е свободен от любов към себе си и своето богатство. Учителят искаше да го освободи от любовта му към богатството, а не от самото богатство. Докато учениците на Исус не се разделяха със своите мирски владения. Апостолите и 70 те се отказаха от всичко. Ематадурм желаеше да стане един от 70 те нови посланика и именно за това Исус поиска той да се раздели със своето тленно състояние. 1802,3 Почти всеки човек има недостатък, за който той се държи като за лош навик и отказът от който е необходим като част от заплащането за влизането в царството небесно. Ако Ематедурм се беше разделил със своето богатство, то може би щеше незабавно да му бъде възвърнато, за да може да се разпорежда с него като ковчежник на 70-те, защото по-късно, след създаването на Иерусалимската църква, той все пак изпълни повелята на учителя, макар че вече беше твърде късно да стане един от 70-те. И стана ковчежник на Иерусалимската църква, която възглавяваше Яков, брат на господа в плът. 163, 28, 1802,4 За това винаги е било и винаги ще бъде Истина. Човек трябва сам да стигне до своето решение. В определени предели смъртните притежават свобода на избора. Силите на духовния свят не желаят да принуждават човека, те му позволяват да върви по самостоятелно избран път. 163, 29, 1802,5 Иисус предвиждаше, че, оставайки при своето. Богатство, Ематадорм не би могъл да стане посветен съратник на. Хората отказали се от всичко заради Евангелието. В същото време той виждаше, че ако Матадорм се освободеше от своето богатство, той щеше да стане един от техните водачи. Но, както и собствените братя на Исус, той не достигна висоти в царството, защото лиши себе си от съкровената лична връзка с учителя, която можеше да стане негов. Опит, ако беше пожелал да направи тогава именно това, за което го молеше Исус и което той действително изпълни след няколко години. 1.6.3.2.1.0, 1803,1, богатството няма някакво непосредствено отношение към влизането в Царството Небесно, препятствие е именно любовта към богатството. Духовната преданост към Царството е несъвместима с рубската покорност пред материалистическия мамон. Човек не може да споделя своята висша привързаност към духовния идеал с преданост към материалните ценности. 1.6.3.2.1.1, 1803,2, Исус никога не учеше, че да притежаваш богатство е лошо. Само от 12-те и 70-те той изискваше да предадат своите тленни владения на общото дело. Но и в такива случаи той осигури изгодно ликвидиране на тяхната собственост, както в случая с апостол Матей. Исус неведнъж даваше на своите състоятелни ученици съвети, сходни с тези, които получи римският богатъж. Учителят смяташе разумното влагането на излишните доходи за законна форма на гаранция спрямо на избежните превратности. На. Съдбата. Когато апостолската хазна се препълваше, Юда, след консултация с Андрей, внасяше пари, за да може да ги използва в случай на значително съкръщаване на постъпленията. Исус лично се занимаваше с апостолските финанси само при раздаването на милостиня. На един вид економическа злоупотреба неведнъж се подлагаше на неговото осъждане, нечестната експлоатация на слабите, необучени и по-малко удачни хора от техните посилни, съобразителни и умни ближни. Исус заявяваше, че такова нехуманно третиране на мъжете, жените и децата е несъвместимо с идеалите на братството за небесното царство. 3. Дискусията за богатството. 16331 към края на разговора на Исус Сематадорм около него се събраха Петър и няколко апостоли. Когато богатият юноша се отдалечаваше, Исус се обърна, погледна апостолите и произнесе: Вие виждате колко трудно е на имащите богатство в пълна степен да влязат в Царството Божие. Невъзможно е да делите духовната привързаност с материалните привързаности, никой не може да служи на двама господари. Вие имате израз за това, че е полезно Камила да мине през иглени уши, отколкото на езичника, да наследи вечен живот. Аз ви заявявам, че на Камилата е толкова лесно да премине през иглено ухо, колкото на тези самодоволни богаташи да влязат в Царството Небесно. 1.6.3.3.2.803.4, чувайки тези думи, Петър и апостолите бяха потресени до толкова, че Петър каза, тогава, Господи, кой може да се спаси? Значи ли това, че за тези, които имат богатство, е закрит пътят към Царството? Исус отвърна: Не, Петре, но тези, които се надяват на. Богатство едва ли ще влязат в духовния живот, водещ към духовен. Растеш. Но и в такъв случай много от това, което е невъзможно за човека, е достъпно за Небесния Отец. По-скоро ние следва да осъзнаем, че с Бога всичко е възможно. 16333 1803,5 те си отидоха сами и Исус беше опечален от това, че Ематадор не остана с тях, тъй като той много го обичаше. А когато те се спуснаха до езерото и седнаха до водата, Петър, говорейки от името на дванадесетте, които към това време вече се бяха събрали, каза «На». Нас не ни дават покой думите, каза ни от теб на богатия младеж. Трябва ли да изискваме желаящите да те следват да се отказват от цялата си мирска собственост? Исус отвърна: Не, Петре, изисквайте това само от този, който би желал да стане апостол и иска да живее с мен, както вие, като едно семейство. Но Отецът изисква от своите деца тяхната любов да бъде чиста и единна. Трябва да се откажете от всичко, което стои между вас и любовта към истините за Царството, който или каквото и да е то. Ако богатството ви не нарушава границите на владенията на душата, то не влияе върху духовния живот на тези, които желаят да влязат в Царството и 1804,1 Тогава Петър попита: Но, Учителю, ние оставихме всичко, за да те следваме. Какво ще стане с нас? Иисус се обърна към дванадесетите: Истина, истина ви казвам: Няма човек, оставил богатство, дом, жена, братя, родители или деца заради мен и заради Царството Небесно, който да не получи много пъти повече в този свят. Може би без да избегне гонения и в идващия свят на вечния живот но много първи ще бъдат последни, а последните често ще бъдат първи. Отецът се отнася към своите създания в съответствие с техните потребности и в подчинение на своите справедливи закони на милосърдна и любвеобилна грижа за благополучието на Вселената. и 18042 Царството Небесно е подобно на стопанин на дома, който е давал работа на много хора и който излязал рано сутринта да наеме работници за своето лозе. Оговаряйки се да плаща по динари на ден, той ги изпраща в лозето. Към 9 часа излязал и виждайки други да стоят на пазарния площад, им казал: Идете и вие да работите на моето лозе, и аз ще ви заплатя справедливо. И те веднага отишли да. Работят. Около обед той отново излязал от къщи, а след това около 3 часа и направил същото. Като отишъл на пазара около 5 часа след обед, пак видял стоящи там хора и ги попитал: Защо стоите тук цял ден без работа? И те му отговорили: Защото никой не ни тогава стопанинът на дома казал: Идете и вие да работите на моето лозе, и аз ще ви заплатя това, което е редно. 16336 1804,3 Когато настъпила вечерта, собственикът на лозето казал на своя управител: Повикай работниците и им плати, започвайки с последните и свършвайки с първите. Когато дошли тези, които той наел около 5 часа, то всеки получил по динарии, същото получили и останалите работници. Когато наетите в началото на деня видели какво било заплатено на тези, които били найети по-късно, те решили, че ще получат повече, отколкото им се полага по договор. Но всеки от тях, както и останалите работници, получил само по един динари. И когато всички получили заплата, те започнали да роптаят пред. Стопанина на дома, тези, които ти най-последни, работиха само час. Но ти им заплати толкова, колкото на нас, които цял ден се трудихме под палещото слънце. 163, 3, 7 18044 тогава стопанинът на дома отговорил, приятели мои, аз не ви обиждам. Нима всеки от вас не се съгласи да работи за един динари на ден. Вземете това, което ви се полага, и вървете по своя път, защото аз желая да дам и на последния толкова, колкото дадох на вас. Нима не съм в правото си да се разпореждам както желая с това, което ми принадлежи. Или очите ви са завистливи, понеже желая добро и милосърдие. 4. Прощаването с 70-те. 16341 18045 това беше вълнуващ ден в живота на Емагаданския лагер, тъй като в този ден 70-те евангелисти тръгнаха на път със своята първа мисия. Рано сутринта, в своята последна беседа с 70-те, Иисус постави ударение на следните положения 1, 6, 3, 4, 2 1804.61. 1634-2804,6-1. Евангелието на царството трябва да се възвестява пред целия свят, както на друговерци, така и на юдеи. 1 6 3 4 18047 2 Помагайки на болните, не ги приучвайте да се оповават на чудеса. Едно 6 3 4 4 18051 3 Възвестявайте духовното братство пред синовете Божии, а не външното царство на мирската власт и материална слава. Едно 6 4 5 18052 4 Старайте се да не губите твърде много време за посещение от вежливост и други тривиалности, способни да ви отвлекат от пълната преданост към проповета за Евангелието. 16346-1805,35 Ако първият дом, избран от вас като свое пристанище, се окаже достоен, оставайте в него в течение на цялото си пребиваване в този град. 16347-1805,46 Направо заявявайте на всички истински вярващи, че Настанало време за открит разрив с религиозните водачи на юдеите в Ярусалим. 16348 1805,57. Очите хората, че целият дълг на човека е заключен в една заповед Обичай, Господа, Твоя Бог, с целия си разум и душа и своя ближен като самия себе си. Те трябваше да учат хората на това. Единствено задължение, вместо на 603 на 10 правила за живот в тълкуването на фарисеите. 1634 9 1805,6. След тази беседа на Исус с 70-те в присъствието на всички апостоли и ученици Симон Петър ги отведе, прочитайки им проповета на посвещението, която беше разработка на указанията на учителя, дадени в деня, когато той положи ръце на тях и ги отдели като посланици на царството. Петър призова 70-те високо да ценят в своя опит следните добродетели. 1634 6 3 10 1805 7, 1 Осветена преданост. Винаги да се молят да бъдат изпратени повече работници на евангелската жътва. Той обясни, че при такава молитва човек с по-голяма вероятност ще каже: "Ето ме, изпрати мен." Той ти предупреждаваше да не забравят за ежедневното поклонение на Отца. 163411 1805.82. Истинско мъжество. Той ги предупреди, че те ще се натъкнат на враждебно отношение и че тях със сигурност ги очакват гонения. Петър им каза, че тяхната мисия не е за страхливци и посъветва тези, които се страхуват, веднага да напуснат техните редове. Но нито един не си отиде. Едно 63 2 1805-93. Вяра и доверие. Те трябва да тръгнат на своята първа мисия без никакви провизии. Трябва изцяло да се доверят на отеца по отношение на храна, подслон и други необходими неща. Едно 63 1805,104. Старание и инициативност. Те трябва да изпитват старание и разумен ентусиазъм, трябва безусловно да се занимават с. Делото на своя учител. Източното приветствие представляваше продължителна и сложна церемония, затова бяха инструктирани никога да не приветстваш, така обикновено казваха, призовавайки някого да се занимава със своята работа, без да не губи време. Това нямаше нищо общо с приятелското приветствие. 163414 1805,115. Доброта и учтивост. Учителят вече ги беше предупредил да не губят на празно време за обществени церемонии, но той ги призоваваше да бъдат вежливи по отношение на всички, с които общуват. Те трябваше всячески да проявяват доброта към тези, които биха ги приели в своя дом. На тях им беше строго заповядано да не напускат нечия скромно жилище заради поудобен или влиятелен дом. 163415 1805,126. Опека над болните. 70-те получиха от Петър указания да търсят тези, които са болни в душата или тялото си едно и да правят всичко, което е по силите им, за да облегчат страданията или да излекуват болестите на такива хора. 163416-1805,13, след като получиха тези указания и инструкции, те тръгнаха на път по двама за изпълнение на своята мисия в Галилея, Сеамария и Юдея. 163417 1806,1 Макар че юдеите изпитваха особено уважение към числото 70 и понякога смятаха, че езическият свят обединява 70 нации, а също така и макар че тези 70 посланика трябваше да тръгнат с Евангелието към всички народи, при все това, доколкото ние можем да съдим за това, обстоятелството, че в тази група се оказаха именно 70 човека, беше чиста случайност. Без съмнение Исус би приел и половин дози на други, но те не пожелаха да заплатят нужната цена, да се откажат от богатствата си и от своите семейства. Пет преместването на лагера в Пела. 1806,2 Сега Исус и 12-те се готвяха за създаването на своя последен опорен пункт в Перея, съвсем близо до Пела, където учителят беше кръстен във водите на Йордан. Последните 10 дни на ноември, прекарани в Емагадан, преминаха в съвещания и във вторник, 6 декември, цялата група почти от 300 човека излезе на разсъмване с цялото си имущество, за да се установи вечерта за нощуване до реката близо до Пела. Това беше същото място край извора, където няколко години порано беше със своя лагер Иоанн Кръстител. 163-52-1806,3 след ликвидирането на емагаданския лагер Давид Заведеев се върна във Вицаида и веднага започна да намалява куриерската служба. Царството навлизаше в нова фаза. Всеки ден пристигаха поклонници от цяла Палестина и даже от отделните райони на Римската империя. Понякога тук се появяваха вярващи от Месопотамия и страните на изток от река Тигър. Затова в неделя, 18 декември, Давид, с помощта на своите куриери, натовари на товарните. Животни пазените в дума на неговия баща лагерни принадлежности, които той използваше в предишния лагер при езерото във Вицаида. Прощавайки се за известно време с Вицаида, той тръгна на юг по Брега на езерото и по край Йордан към място, намиращо се северно от. Лагера на апостолите на половин километър от тях не мина и седмица, когато той вече беше готов да настани тук около 1500 поклонника. Апостолският лагер побираше до 500 човека. В Палестина беше сезонът на дъждовете и това пристанище беше необходимо за приема на растящия брой посетители, голяма част искрени, които идваха в Перея, за да видят Исус и да чуят Неговото учение. 1-6-3-5-3-1806,4 всичко това Давид направи по собствена инициатива, макар да се съветваше с Филип и Матей в Магадан. При съоръжаването на лагера той използва голяма част от своите бивши куриери, а в това време редовни куриерски поръчения изпълняваха по-малко от 20 човека. Към края на декември и до завръщането на 70-те около учителя се събраха около 800 посетители и се настаниха в лагера на Давид. 6. Завръщането на 70-те. 16361 1806,5 в петък, 30 декември, докато Исус се намираше недалеч в планините заедно с Петър, Яков и Йоан, 70-те посланика започнаха по двама да пристигат в лагера при Пела, съпровождани от многобройни вярващи. Приблизително към 5 часа, когато Исус се върна в лагера, и 70-те вече се бяха събрали на това място, където обикновено учеше Исус. Вечерната трапеза се задържа повече от час, докато тези страстни проповедници на Евангелието за царството разказваха своите впечатления. В предшестващите седмици за апостолите вече беше известно много чрез куриерите на Давид, но всички бяха въодушевени, слушайки как тези новопосветени евангелисти сами разказват как тяхната проповед е била прията от гладни юдеи и друговерци. Най-после Исус можа да види как хората носят благата вест без неговото лично участие. Сега учителят знаеше, че може да напусне този свят, без да се опасява от сериозно забавене в разпространяването на царството. 1636-2-1807,1, когато 70-те разказваха, че даже бесовете са им подвластни, те имаха предвид случаите на чудодейно изцеление на жертвите на нервни разстройства. При все това тези пастили действително оказаха помощ в няколко случая на реално обладаване от дявола и имайки предвид тези случаи, Иисус каза, не е чудно, че тези непокорни помаловажни духове ви се подчиняват, защото аз видях сатаната да пада от небесата като мълния. Но нека това да не извиква. Във вас ликуване аз ви заявявам, че щом се върна при отеца, ние ще. Изпратим своя дух непосредствено в човешкия разум, така че тази шепа заблудили се духове няма да може да се вселява в разума на нещастните смъртни. Заедно с вас се радвам, че вие сте способни да въздействате на хората, но не се въодушевявайте от това, а се радвайте, че вашите имена са записани на небесата, а това значи, че вие ще вървите напред по безкрайния път на духовните победи. Едно 1807 и 2 именно тогава преди да споделят вечерята, Исус почувства един от тези редки приливи на емоционален възторг, свидетели на които понякога ставаха неговите последователи. Той каза, аз ти благодаря, Отче, Господи на небето и земята, че макар това. Чудесно Евангелие да остана скрито от хитрите и лицемерните, духовните блаженства бяха разкрити от духа на тези деца на царството. Да, татко мой, на теб изглежда ти е приятно да вършиш това и аз се радвам, знайки, че благата вест ще се разпространява по целия свят, след като се върна при теб и към този труд, който ти ми поръча да изпълня. Аз съм дълбоко развълнуван, разбирайки, че скоро ти ще предадеш цялата власт в мои ръце, че само ти наистина знаеш кой съм аз и че само аз истински те познавам, а също така и тези, на които те разкрих. И когато завърша това откровение, посветено на моите братя в плът, аз ще го продължа пред твоите небесни създания. 16364 18073 след това обращение към Отеца Исус се обърна към своите апостоли и пастири и каза, блажени са вашите очи, защото виждат, и вашите уши, защото слушат тези неща. Позволете ми да ви кажа, че много пророци и велики хора от миналите векове искаха да. Видят това, което виждате вие сега, но не им беше дадено. И много. Бъдещи поколения деца на света, слушайки за тези неща, ще завиждат на вас, чуващите и виждащите ги. 16365 1807.4 След това, обръщайки се към всички ученици, той каза: Вие чухте колко много градове и села са приели благата вест за царството и как моите пастири и учители са били приети от юдеите и язичниците. Наистина блажени са тези общини, които са решили да приемат евангелието на царството. Но отхвърлилите светлината жители на Хоразин, Вица и Даюлия и Капернаум, градовете, които не приеха добре посланиците. Аз заявявам, че ако чудесата, сътворени по тези места, бяха сътворени в Тир и Сидон, хората на така наричаните езически градове вече отдавна биха се. Покаяли и биха седели във власеници и пепел. Наистина, в деня на съда потърпимо ще бъде отношението към Тир и Сидон. 1807,5, тъй като следващият ден беше събота, Иисус се уедини с 70-те и им каза, «Аз действително се радвах заедно с вас, когато се върнахте с добра вест за приемането на Евангелието за царството от толкова много хора по цяла Галилея, Сеамария и Юдея. Но съм удивен от това, което ви приведе в такъв възторг. Нима не сте очаквали, че вашата проповед ще заключава в себе си такава сила. Нима вие така малко вярвахте в това Евангелие, че се върнахте поразени от неговото въздействие». И сега, макар че аз не се каня да помрачавам вашата радост, бих искал строго да ви предупредя за на гордостта, духовната гордост. Ако можехте да разберете падението на Луцифер, лукавия, вие бихте се предпазили от всякаква форма на духовна гордост. 1-6-3-6-7-1808,1 Вие пристъпихте към този велик труд, разкривайки на смъртния човек, че той е син Божи. Аз ви показах пътя, вървете напред, изпълнявайки своя дълг и непрестанно творете добро. На вас и на всички унези, които ще тръгнат по вашите стъпки във всички. Времена, позволете да кажа, аз винаги ще бъда редом и моето призивно възвание е и винаги ще бъде, елате при мен, всички вие, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Приемете моя ерем върху себе си и се учете от мен, защото аз съм верен и предан, и намерете покой за своите души. 1808,2 и те се убедиха в истинността на думите на учителя, проверявайки неговите обещания на практика. И от този ден безбройно. Множество хора също изпитаха тези обещания и се убедиха в тяхната надежност. 7. Подготовката за последната мисия. 16371-1808,3 Следващите няколко дни станаха напрегнато време за лагера в Пела, където завършваха приготовленията за перейската мисия, последна за Исус и неговите другари. Тримесечното пътешествие по цяла Перея продължи чак до влизането на учителя в Ярусалим и завършването на земния му труд. През този период център на дейността на Исус и апостолите беше лагерът Припела. 1808,4. вече не беше нужно Исус да върви сред народа, за да учи хората. Сега всяка седмица при него идваха все повече посетители, те пристигаха от всякъде, не само от Палестина, но и от целия римски свят и близкия изток. Макар че учителят заедно с 70-те евангелисти участваше в пътешествието по Перея, той прекара много време в лагера при Пела, обучавайки народа и наставлявайки 12-те. В течение на този тримесечен период редом с Исус имаше не повече от 10 апостоли. 1, 6, 3, 3 1808,5 заедно с 70-те за път се приготвиха и. Членовете на женския корпус, готови по двойки да се трудят в. Основните градове на Перея. В последно време 12-те жени, членове на първоначалната група, бяха подготвили корпус от 50 жени, обучени да посещават домовете и овладели изкуството при оказването на помощ на болните и страдащите. Перпетуа, жената на. Симон Петър влезе в тази нова група от женския корпус и беше поръчено да ръководи, под ръководството на Абнер, дейността по разширяването на женския корпус. След 50-ница тя не се разделеше със своя прославен мъж, съпровождайки го във всички мисионески пътешествия, и в деня, когато Петър беше разпънат в Рим, тя беше хвърлена на арената за изяждане от диви зверове. Сред членовете на този нов женски корпус бяха жените на Филип и Матей, както и майката на Яков и Йоанн. 1.6374.1808,6 сега, под личното ръководство на Исус, делото на царството трябваше да премине в своята завършваща фаза. И този настоящ етап беше етап на духовни дълбини, поразително отличаващ се от времето на бившата популярност в Галилея, когато Исус го съпровождаха очакващите вълшебства и търсещите чудеса тълпи. При все това, сред неговите последователи, както и преди, оставаха много хора с материалистична нагласа, неспособни да разберат истината, че Царството Небесно е духовно братство между хората, основано на вечната истина за Всеобщото Бащинство на Бога. Книгата Орантия. Документ 163 части съдържание. Документ 165. Документ 164. На празника освещение на храма. 16401 18091 докато се установяваше лагерът край Пела, Исус, вземайки със себе си Натанаил и Тома, тайно отиде в Ярусалим на празника освещения на храма. Едва когато преминаха Йордан при Витанския брод, двамата апостоли разбраха, че техният учител е отишъл в Ярусалим. Осъзнавайки, че той сериозно е решил да присъства на празника освещения на храма, те започнаха колкото могат да оговарят Исус и се опитваха да го разобедят, използвайки всевъзможни доводи. Но техните усилия се оказаха на празни и Исус беше изпълнен с решимост да посети Иерусалим. На всички техни оговорки, на всички техни предупреждения, че да се отдават в лапите на Синедриона е безумно и опасно начинание. Той отговаряше само едно, докато не се е изпълнило моето време. Бих искал да дам на тези учители на Израил още една възможност да видят светлината. 1.6402.1809,2 по пътя към Иерусалим двамата апостоли продължаваха да изразяват опасения и да изказват съмнения в разумността на това, Явно самонадеяно начинание. Те стигнаха Ерихон към 4 и половина и се приготвиха да спрат тук, за да пренощуват. Едно разказат за добрия самарянин. 1 6 4 и 1809,3 тази вечер около Исус и двамата апостоли се събраха. Много хора те задаваха въпроси, на много от които отговаряха апостолите, а други обсъждаше Исус. В хода на вечерта един законник, в опит да въвлече Исус в компрометиращ го спор, каза, учителю, бих искал да те попитам как трябва да постъпвам, за да наследя вечен живот. Исус отговори, какво е написано в закона и при пророците. Как ти разбираш писанията? Законникът, познаващ ученията както на Исус, така и на фарисеите, отговори, възлюби Господа Бога от цялото си сърце, цялата си душа, целия си разум и цялата си сила и възлюби ближния си, както самия себе си. Тогава Исус каза, Ти отговори вярно. Постъпвай така и ще придобиеш вечен живот. 164 но задавайки своя въпрос: законникът не беше напълно искрен и желаяйки да оправдае себе си. А също така надявайки се да смути Исус, той реши да му зададе още един въпрос. Като се приближи до учителя, той каза: И все пак, учителю, аз бих те помолил да ми кажеш, кой именно е мой ближен. Законникът зададе. Този въпрос с надеждата да хване Исус в капан, да го накара да. Направи някакво изявление, което би противоречало на юдейския закон, определящ ближните като децата на един народ. На всички. Останали юдеите гледаха като на псета езически. Този законник беше в общи черти запознат с ученията на Исус и за това знаеше, че учителят се придържа към различни възгледи. Затова той се надяваше да го накара да каже нещо такова, което да може да бъде изтълкувано като оскърбление на свещения закон. 1641 и 1, 1 на Исус разбра намеренията на законника и вместо да попадне в капана, разказа на своите слушатели историята, добре разбирана от всеки жител на Ерихон. Исус каза, един човек вървял от Ярусалим към Ерихон и попаднал на жестоки разбойници, които го ограбили, свалили му дрехите, набили го и си отишли, оставяйки го полумъртъв. Случайно по този път минавал свещеник и когато той открил ранения и видял неговото плачевно състояние, преминал от другата страна на пътя. Дошъл на това място и левит и, виждайки този човек, също преминал от другата страна. И, ето, приблизително по същото време някакъв самарянин, тръгнал към Ерихон, се натъкнал. На този човек и като видял, че е ограбен и пребит, се съжалил над него. Приближавайки се към него, той му превързал раните, умивайки ги с зехтин и вино, качил го на своето магаре и го довел тук, в странно приемницата, където се грижил за него. На следващия ден той дал на стопани на настранно приемницата малко пари и казал, погрижи се както следва за моя другар, а ако похарчиш за него нещо повече от това, ще ти ги дам, когато се върна. Сега позволи ми да те попитам, кой от тези трима се оказал ближен на този, който попадна в ръцете на разбойниците. И когато законникът видя, че се е хванал в собствения си капан, той отговори, този, който се е съжалил над него. А Исус каза, върви и постъпвай по същия начин. 16414 1810,2 Законникът отговори този, който се е съжалил над него, за да не произнесе ненависната дума Самаренин. На въпроса Кой е моят ближен, на Законника се наложи да даде именно този отговор, който желаеше Исус и който, ако го беше дал Исус, щеше да стане пряко основание за обвинение Ферес. Исус не само смути нечестния законник, но и разказа на своите слушатели историята, която беше едновременно прекрасно наставление за всичките му последователи и сурово осъждане на всички евреи за тяхното отношение към самарените. От тогава тази история продължи да поддържа братска любов във всички, които повярваха в Евангелието на Исус. 2. В Иерусалим 164-21-1810,3 Иисус посети празника на храма, за да възвести Евангелието на поклонниците от цялата империя. Сега той пристигна на празника освещения на храма с една единствена цел – да предостави на Синедриона и юдейските водачи още една възможност да видят светлината. Главното събитие в тези няколко дни, прекарани в Иерусалим, стана в петък вечерта в дума на Никодим. Тук се събраха. Около 25 ма религиозни вождове, повярвали в ученията на Исус. 14 от тях тогава бяха, или бяха били до неотдавна, членове на Синадриона. На тази среща присъстваха Евер, Ематадурм и Йосиф Ариматейски. 1642-2810,4. В този случай всички слушатели на Исус бяха учени хора и както те, така и двамата Негови апостоли бяха поразени от крагозора на Учителя и от дълбочината на Неговите забележки, изказани пред това знатно общество. От времето на Своите беседи в Александрия, Рим и на островите в Средиземно море Исус не беше проявявал такива обширни познания и не беше демонстрирал такова разбиране на човешките дела, както мирски, така и религиозни. 1.6.4.2.3.1810.5, когато наближи краят на тази кратка среща, всички се разотидоха духа озадачени от личността на учителя, очаровани от неговите благородни маниери и влюбени в този човек. Те се бяха опитали да дадат на Исус съвет относно неговото желание да завоива на своя страна и останалите членове на Синедриона. Учителят внимателно изслуша техните предложения, но не отговори нищо. Той прекрасно разбираше, че всичките им планове са неизпълнени. Предполагаше, че повечето юдейски водачи никога няма да приемат Евангелието за. Царството, при все това той даде на всички тях последна възможност. Да направят избор. Но тръгвайки тази вечер за нощувка на Елеонската планина заедно с Натанаил и Тома, той още не беше решил какъв метод да избере, за да привлече отново вниманието на на към своя труд. 1624-24-1811,1 онази нощ на Танайл и Тома почти не спаха, до толкова бяха поразени от това, което чуха в дума на Никодим. Те много размишляваха над последната забележка на Исус в отговор на предложението на предишните и днешни членове на Синедриона да се изправят заедно с тях преди 70-те. Учителят каза, не, мой братя, такава крачка би била напразна. Вие бихте умножили гнева който ще се стовари на вашите глави, но с нищо не бихте смекчили тяхната ненавист към мен. Нека всеки от вас се занимае с делото на отеца, подчинявайки се на повелите на собствения си дух, аз още веднъж ще привлека вниманието към царството така, както реши да направи това моят отец. Три изцеляването на слепия просек. 1.6.4.3.1.1811.2 на следващата сутрин и тримата дойдоха на закуска в Витания при Марта, след което веднага тръгнаха за Иерусалим. В тази съботна сутрин, когато Исус и двама от неговите апостоли се приближаваха към храма, те забелязаха известния в окръга просяк, сляп от рождение, да седи на своето обичайно място. Макар, че просеците не просеха и не получаваха подеяния в съботните дни, на тях им се позволяваше да седят на своите обичайни места. Исус спря и погледна просяка. Внимателно гледайки този сляп по рождение човек, му как може да привлече вниманието на Синедриона и други юдейски водачи и религиозни учители към своята мисия на земята. 1643-2811,3, докато Исус стоеше пред слепия, потънал в своите мисли, Натанаил, размишлявайки за възможната причина за слепотата на този човек, попита, Учителю, щом той се е родил сляп, то кой се грешил, самият той или неговите родители? 1643 1811,4 равините учеха, че всички случаи на вродена слепота бяха следствие от греха. Не само зачатието на децата ставаше в грях, но детето можеше да се роди сляпо и в резултат на някакъв грях, извършен от неговия баща. Те даже учеха, че такива недостатъци могат да бъдат следствие от греха или друга слабост на майката по време на износването на детето. 1811,5 – Във всички тези краища отдавна съществуваше вярата в превъплощението. Древните еврейски учители, наред с Платон, Филон и Есейте, допускаха, че в течение на едно въплощение хората могат да поженат това, което се посели за времето, предшестващо съществуването. За това се смяташе, че в този живот те се разплащат за грехове, извършени в предишни животи. На учителя беше трудно да накара хората да повярват, че техните души нямат предишни съществувания. 1811,6 при цялата парадоксалност на тази практика евреите смятаха за във висша степен похвално дело да подават милостиня на слепите просеци, макар че слепотата на тези просеци се приемаше като следствие от греха. Тези слепи, както винаги, непрекъснато повтаряха монотонно на минувачите, о, милосърдни, помогнете на слепия и това ще ви се зачете. 1811,7 Иисус започна да обсъжда този случай с Натанаил и Тома, не само защото вече беше решил да използва слепия като средство в този ден, още веднъж да привлече вниманието на юдейските водачи към своята мисия, но и защото той винаги призоваваше своите апостоли да търсят истинските причини за всички явления природни и духовни. Той често ги предупреждаваше против. Разпространената тенденция да приписват духовни причини на обичайни физически явления. 16437 1812, Иисус реши да се възползва от този просек в своите планове, но преди да направи каквото и да било слепия, когато наричаха Иосия, той отговори на въпроса на Натанаил. Учителят каза: Нито той е съгрешил, нито неговите родители, а за да може чрез него да се проявят деянията Божии. Тази слепота е възникнала в него по естествен начин, но сега ние трябва да извършим делото на този, който ме е изпратил, докато е още ден, защото неизбежно ще дойде нощта, когато ние вече няма да можем да направим това, което се каним да свършим. Докато съм в света, аз съм светлината на света, но ще мине съвсем малко време и аз няма да съм с вас. 16438 Казвайки това, Иисус се обърна към Натанаил и Тома да сътворим зрение на този сляп в събота, за да дадем на книжниците и фарисеите всички основания, необходими им за обвиняване на сина. Човешки. След това, наклонявайки се, той плюна на земята и смеси. Глината със слюнка. Говорейки за всичко това така, че слепият да може да чуе, той се приближи до Юсия и положи глината на невиждащите му очи с думите «Иди, синко, изми тази глина в Сейлонската капълня и веднага ще придобиеш зрение». И когато Юсия се изми в Сейлоамския водоем, той се върна при своите другари и семейство зрещ. 16439 и 18123 доколкото през целия си живот беше просил милостиня, той не владеше никакъв друг нея. Затова, когато първият възторг от сътвореното зрение премина, Юсия се върна на това място, където обикновено просеше подаения. Забелязвайки, че той вижда неговите. Другари, съседи и всички, които го познаваха преди, започнаха да се чудят. Нима това, не е слепият просек Йосия. Някои казваха, че това е той, докато други твърдяха, не, този прилича на него, но е зрещ. Но когато попитаха самия Юсия, той отговори, това съм аз. 1-6-4-3- 1812,4, когато започнаха да го питат как е прогледнал, той отговаряше, човек на име Исус дойде тук и, говорейки за мен със своите другари, смеси слюнка с глина, помаза очите ми и ме изпрати да се измия в Сейлоамската капълня. Аз направих както повели този човек и веднага прогледнах. От тогава изминаха само няколко часа. За сега аз все още не разбирам много от това, което виждам. И когато хората, които започнаха да се събират около него, попитаха къде да намерят този странен човек, който го е изцелил, той можа само да отговори, че не знае. 1.6.4.3.1.1.1812.5. Това е едно от най-странните чудеса, сътворени от учителя. Този човек не молеше за изцеление. Той не знаеше, че Исус, изпращайки го да се измие в Сейлуамската капалня и обещавайки му зрение, е този пророк от Галилея, който проповядваше в Ярусалим на празника в храма. Този човек слабо вярваше, че ще прогледне, но в онези дни хората дълбоко вярваха в силата на слюнката на велик или свят човек, образован учител или свят пророк. Затова той направи така, както повели Исус. 164312,6 Исус използва глина и слюнка и го изпрати да се измие в символичната си Илоамска капълня по три причини. 1-6-4-3-1-3-1812-7-1 това не беше чудотворен отговор на вярата на индивида. Това беше чудо, което Исус реши да сътвори за свой. Собствени цели, но което беше направено от него така, че този човек да може да извлече за себе си продължителна полза. 164 Тъй като слепият не беше молил за изцеление и неговата вяра беше слаба, тези материални действия трябваше да го обнадеждят. Бидейки суеверен човек, той действително вярваше в силата на слюнката и знаеше, че си луамската капалня е полусвещено място. Но той едва ли би отишъл там, ако не му беше необходимо да отмие глината, с която бяха помазани очите му. В тази процедура имаше точно толкова обредност, колкото беше необходима, за да го накара да действа. 164315 1813,23. На Исус имаше и трета причина, за да прибегне към такива материални средства за изпълнение на това уникално действие, за сметка на това чудо, извършено изключително в подчинение на своето собствено решение. Той искаше да научи своите последователи, както съвременниците си, така и представителите на всички бъдещи епохи, да не презират и да не отричат материалните средства за лечение. Той искаше хората да престанат да смятат чудесата за единствен метод за лечение на човешки болести. 1.6.4.3.1.6.8 1813,3, в тази съботна сутрин, близо до Иерусалимския храм, Иисус по чудоден начин даде на този човек зрение на първо място заради това, открито да отправи предизвикателство към Синедриона и всички еврейски учители и вождове. Това беше неговият начин да заяви открит разрив с фарисиите. Всичко, което той правеше, винаги се отличаваше с позитивност. Именно за да накара Синедриона да. Разгледа тези въпроси, той доведе своите двама апостоли при този човек след обед в събота и преднамерено провокира дебатите, които накараха фарисеите да обърнат внимание на това чудо. 4. Иосия застава пред Синедриона. 1.6.4.4.1.1813.4 към средата на втората половина от деня за изцелението на Иосия вече говореха вече в целия храм, във връзка с което Синедрионът реши да се събере на съвет на своето обичайно място в храма. Те взеха това решение в нарушение на действащото правило, забраняващо на Синедриона да се събира в съботни дни. Исус знаеше, че това нарушаване на съботата ще бъде едно от главните обвинения срещу Него при последното изпитание и искаше да застане пред Синедриона по обвинение в изцеляване на слепия в събота, в нарушение на техните собствени закони. 1644-2813,5, но те не извикаха Исус, защото се бояха от Него. Вместо това веднага изпратиха за Юсия. След няколко предварителни въпроса председателят на Синадриона, присъстваха около 50 човека, се разпореди Иосия да разкаже какво е станало с него. За времето, изминало след неговото сутрешно изцеление, Иосия узнал от Тома, Натанаил и други, че фарисеите са недоволни от неговото. Изцеление в събота и че всички, имащи отношение към това, могат да. Очакват от тях неприятности, но Иосия още не разбираше, че Исус е този, когато наричаха Избавител. Затова не разпита от фарисеите той. Каза, този човек дойде, положи на очите ми глина, поръча ми да се измия в Сейлуам и, ето, сега аз виждам. 1 1813, 6 18136 един от повъзрастните фарисеи произнесе дълга реч и каза, този човек не може да бъде от Бога, защото вие виждате, че той не съблюдава съботата. Той е нарушил закона първо с това, че е направил глина, също и с това, че е изпратил този просет да се измие в Сейлуам в събота. Такъв човек не може да бъде учител, изпратен от Бога. 1644-1813,7, тогава един от младите членове на съвета, който тайно вярваше в Исус, каза, ако този човек не е изпратен от Бога, то как може да направи такова нещо? Ние знаем, че простият грешник е неспособен да прави такива чудеса. Всички ние познаваме този просек и това, че е роден сляп, сега той вижда. Не искаш ли да кажеш, че този пророк прави всички тези чудеса с силата на княза на дяволите? И на всеки фарисей, който се осмеляваше да обвини или осъди Исус, се. Намираше друг, който ставаше, задавайки трудни и обезкуражаващи. Въпроси, така че между тях възникнаха сериозни разногласия. Виждайки какъв обрат вземат събитията, председателят на събранието реши да охлади на страсти и да продължи разпита на самия Йосия. Обръщайки се към него, той попита, какво можеш да кажеш за този човек, Исус, който, както ти твърдиш, ти даде зрение. И Юсия отговори, аз мисля, че той е пророк. 1 6 4 4 5 1 водачите бяха изключително обезпокоени и не знайки. Какво още да предприемат, решиха да изпратят за родителите на Юсия, за да изяснят действително ли той е бил роден сляп. На тях не. Им се искаше да вярват в изцелението на просяка. 1814,2 в Иерусалим добре знаеха не само това, че на Исус беше отказан достъп до всички синагоги, но и това, че и вярващите в Неговото учение биваха гонени от синагогите, отлъчвани от религиозното братство на Израил, което означаваше лишаване от всякакви права и привилегии в цялото еврейско общество, с изключение на правото да купуват предмети от първа необходимост. 1.6.4.4.7.1814,3 за това, когато родителите на Юсия, бедни, Наплашени души, застанаха пред внушаващия благоговен страх Синедрион, те се побояха да говорят открито. Председателят на съда попита, ваш ли е този син? И следва ли да разбираме, че той се е родил сляп? Ако това е така, то как сега той е зрещ? Тогава бащата на Юсия, подкрепен от неговата майка, каза, Ние знаем само, че нашият син беше роден сляп, но как се е случило така, че е започнал да вижда, или кой е този човек, който му е върнал зрението, ние не знаем. Попитайте него, той е пълнолетен, нека сам разкаже за себе си. 1 6 4, -4, -8 -1 -8 -4, -4 след това те повторно извикаха Йосия. Първоначалният план да проведат редовен съд, не успяваше и някои от тях се чувстваха неловко поради това, че правят всичко това в събота, за това извиквайки Йосия. Те се опитаха да го объркат, използвайки друг подход. Чиновникът на съда се обърна към бившия слепец, защо не въздаваш хвала на Бога за това, което е станало защо не ни казваш цялата истина за това, което е станало? Всички ние знаем, че този човек е грешник. Защо отказваш да постигнеш истината? Знаеш, че и ти, и този човек се обвинявате в нарушаване на съботата. Нима не желаеш да изкупиш своя грях и да признаеш за своя изцелител Бога, ако както преди твърдиш, че днес ти е било възвърнато зрението. 1.6449.1814.5 Но Юсия не беше глупак, а и чувство за хумор не му липсваше. Затова той отговори на чиновника на съда, грешник ли е този човек или не, не зная, но знам едно, че бях сляп, а сега виждам. И тъй като не им се отдаде да подмамят Юсия в капан, те продължаваха да го питат, как именно той ти даде зрение. Какво конкретно направи за теб? Какво ти каза? Караше ли те да вярваш в него? 164410 1814 и 6, Юсия отговори с известно раздразнение, аз ви. Разказах подробно как стана всичко, но вие не повярвахте на думите ми. Защо искате да чуете всичко отново? Да не би случайно и вие да се каните да станете негови ученици. След тези думи се вдигна шум. Заседанието беше прекъснато и работата едва не стигна до бой, защото водачите се хвърлиха към Юсия, възклицавайки гневно, самият ти. Можеш да се смяташ за ученик на този човек, а ние сме ученици на Мойсей, ние сме учители на закона Божи. Ние знаем, че Бог е говорил чрез Мойсей, що се отнася до този човек, Исус, ние не знаем откъде се е взел той. 1644111-1814,7 Тогава Юсия се качи на една пейка и изкръща на всички, които можеха да го чуят. Послушайте, вие, наричащи се учители на целия Израил, какво ще ви кажа? Ето го голямото чудо, защото вие признавате, че не знаете откъде е този човек. Но със сигурност знаете от изслушаното от вас свидетелство, че той ми даде зрение. Ние всички знаем, че Бог не върши такива чудеса за нечестивите, че Бог би извършил това само по молба на истинския вярващ, такъв, който е свят и праведен. Вие знаете, все още никога не се е случвало някой да е дал зрение на човек, който се е родил сляп. Вижте ме всички и осъзнайте, както беше извършено днес в Ярусалим. Аз ви казвам, ако този човек не беше от Бога, той нямаше да може да направи това. И разотивайки се, обзети от гняв и смущение, членовете на Синагриона му викаха, в грях си се родил и се опитваш да ни получаваш. Може би в действителност ти не си бил роден сляп, но даже и да са ти дали зрение в събота, то това е било направено със силата на княза на дяволите. И те веднага отидоха в синагогата, за да отлъчат Юсия. 1644 18151 когато започна това дознание, Юсия имаше смътни. Представи за Исус и за природата на своето изцеление. Голяма част от показанията, с които той толкова умно и смело излезе пред Върховния съд на целия Израил, се формираха в неговото съзнание в хода на това разследване, което се провеждаше по такъв нечестен и несправедлив начин. Пет обучението в притвора на Соломон. 1.6.4.5.1.1815.2 в течение на цялото заседание на Синедриона, провеждано в нарушението на съботата в една от залите на храма, Исус се разхождаше наблизо, учейки хората в притвора на Соломон и се надяваше, че ще го извикат в Синадриона, където ще може да разкаже благата вест за свободата и радостта на Божественото синовство в Царството Божие. Но те се страхуваха да изпратят за него. Тези внезапни публични появи на Исус в Иерусалим винаги ги объркваха. Исус им даде същия този повод, който те стъкова. Нетърпени очакваха, но те не се решиха да го извикат в Синедриона даже като свидетел, да не говорим да го арестуват. 16452 3 в Ярусалим беше средата на зимата и хората идваха в притвора на Соломон, за да могат поне до някъде да се скрият от лошото време. И докато тук се намираше Исус, те му задаваха много въпроси и той ги учеше повече от 2 часа. Някои еврейски учители се опитаха да го подмамят в капан, питайки го пред всички, до кога ще ни държиш в недоумение. Ако ти си месия, защо не ни го кажеш направо? Исус отговори: Много пъти ви говорих за себе си и за моя отец, но вие не ни вярвате. Нима не виждате, че тези дела, които творя в името на моя отец, сами говорят за мен. Но мнозина от вас не вярват, защото не принадлежат към моето пъство. Учителят на истината привлича само тези, които се стремят към истината и жадуват за праведност. Моето пъство се вслушва в моя глас и аз го познавам. То ме следва. И на всички, които следват моето учение, аз давам вечен. Живот те няма да загинат никога и никой няма да ги отведе изпод ръката ми. Моят отец, който ми даде тези деца, и аз сме едно. Някои от невярващите евреи се хвърлиха там, където още продължаваше строителството на храма, за да съберат камъни и да пребият Исус, но вярващите ги удържаха. 16453 1815,4 Исус продължаваше да учи, аз извърших за вас много добри дела по волята на моя отец а за това позволете ми да ви попитам, за кое от тях се каните да ме пребиете с камъни. Един от фарисеите отговори, не за добрите дела се каним да те пребием, а за това, че ти, простият смъртен, богохулстваш, осмелявайки се да се сравняваш с Бога. Исус отговори, вие обвинявате си на човешкива. Богохулство, защото отказвате да ми вярвате, когато ви заявявах, че съм изпратен от Бога. Ако не извършвам деяния Божии, не ми вярвайте, но на мен ми се струва, че ако аз ги извършвам, то вие, даже ако не вярвате в мен, трябва да повярвате на моите деяния. Но за да не се съмнявате в това, което възвестявам, позволете ми още веднъж да заявя, че Отецът е в мен и аз съм в Отеца и че така, както Отецът пребива в мен, така и аз ще пребивавам във всеки, който повярва в това Евангелие. И когато хората чуха тези думи, много от тях побегнаха, за да съберат камъни и да го пребият, но той напусна територията на храма. Срещайки се с Натанайл и Тома, които присъстваха на заседанието на Синедриона, той почака заедно с тях, докато Юсия не излезе от залата за заседания. 16454 1860 1 Иисус и двамата апостоли отидоха да търсят Иусия у дома му, след като узнаха, че е бил изгонен от синагогата. Когато дойдоха при него, Тома го извика в градината Иисус, обръщайки се към него, каза: Йосия, вярваш ли в сина Божи? Йосия отговори: Кажи ми кой е той, за да мога да повярвам в него. И учителят каза: Ти го видя и чуй, и това е този, който говори сега с теб. А Юсия отговори, вярвам, Господи, и падайки ничком, му се поклони. и 18162 когато узна, че е изгонен от синагогата, Юсия изпаднав. Униния и падна духом, но се окоръжи, когато Исус му повели веднага да се приготви, за да отиде заедно с тях в лагера в пела. Този простодушен жител на Иерусалим действително беше изгонен от юдейската синагога, но вижте, самият създател на Вселената го води напред към единението с духовната аристокрация на това време и това поколение. 1.6456.1816,3 Иисус напусна Иерусалим и се върна тук отново, едва преди да се приготви да напусне този свят. Заедно с двамата апостоли Иосия учителят тръгна обратно към пъла. Иосия се оказа един от тези, в които семената на чудотворната помощ на Исус донесоха плодове, тъй като през целия си останал живот той проповядваше Евангелието за царството. Книгата Орантия. Документ 164 части съдържание. Документ 166. Документ 165. Начало на мисионерската дейност в Перея. 16501 1817, във вторник. 3 януари 30 година от нея, Абнер, бившият ръководител на 12-те апостола на Йоан Кръстител, Назорей, в миналото явяващ се глава на школата на Назорейте Фенагеди, а днес станал ръководител на 70-те посланика на царството. Извика своите съратници и им даде последни наставления преди да ги изпрати на мисионерско пътешествие по всички градове и села на Перея. Тази мисионерска дейност продължи почти три месеца и стана последното служене на учителя. След това Исус отида в Ярусалим, където премина през своите завършващи изпитания в плът. 70 евангелисти, на които периодически помагаха Исус и 12 апостоли, се трудеха в следните големи и малки градове, както и в около 50 села – Сеафон, Гадара, Макът, Арбела, Рамът, Едрай, Босора, Каспин, Емиспех, Гераса, Рагаба, Сокхот, Аматус, Адам, Фануил, Капитулиас, Дион, Атитай, Гада, Филаделфия, Йогвея. Галаат, Ветнимра, Тир, Елеале, Ливиас, Есевон, Калирхое, Ветфегор, Ситим, Севам, Медева, Бетемаон, Ареополис и Аруир. 16502 18702 по време на това пътешествие из е женският. Корпус, състоящ се вече от 62 човека, пое почти всички грижи за болните. Това беше завършващият период от формирането на повисши духовни аспекти на Евангелието на царството, с което се обясняваше отсъствието на чудеса. В никой друга част на Палестина апостолите и учениците на Исус не отделяха толкова много внимание на работата, както в Перея и в нито един друг район неговите учения не получиха толкова широко признание сред по-осигурените класи. 1.6503.1870,3 в онези времена Перея беше почти в равна степен юдейска и езическа, тъй като при Юда е стана масовото изгонване на евреите от тези региони. Перея беше най-красивата и живописна провинция в цяла Палестина. Евреите обикновено я наричаха «Земята отвъд Йордан». 165-04-1870,4 в течение на целия този период Исус делеше своето време между лагера в Пела и пътешествията, на които ходеше заедно с 12-те, помагайки на 70-те евангелисти в различните градове, където те учеха и проповядваха. По разпореждане на Абнер 70-те кръщаваха всички вярващи, макар че Исус не им беше давал такива указания. Едно в лагера Крейпела. 1 18705 към средата на януари в пела се събраха вече повече от 1200 човека. Когато Исус се намираше в лагера, той поне веднъж на ден учеше тези хора. Обикновено, ако не валеше дъжд, той учеше в 9 часа сутринта. Петър и другите апостоли учеха всеки ден до обед. Вечерите Исус отговаряше на въпросите на 12-те и на други подготвени ученици. На вечерните занятия присъстваха около 50 човека. 1870-6 към средата на март, когато Исус отиде в Иерусалим, повече от 4000 човека се събираха всяка сутрин на сутрешната проповед на учителя или Петър. Исус реши да завърши своя труд в плът в този момент, когато интересът към Неговото учение достигне висока степен, най-висшето ниво за цялото време на лишения от чудеса, стадии на прогрес на царството. Макар че три четвърти от присъстващите бяха търсачи на истината, имаше и много фарисеи от Ярусалим и други места, Както и голям брой скептици. Заедливи хора. Едно 6-5, 1, 3, 1818, 1 Иисус и дванадесете апостоли отделяха много време на народа, събрал се в лагера крепела. Апостолите почти не участваха в мисионерските пътешествия и само понякога тръгваха на път заедно с Исус, за да навестят съратниците на Абнер. Абнер беше добре запознат с Перея, тъй като именно тук неговият предишен учител Йоан Кръстител изпълни голяма част от своя труд. След началото на мисионерското пътешествие в Перея Абнер и 70-те вече не се върнаха в лагера Крейпела. Две е проповедта за добрия пастир. 165 18182 група от повече от 300 жители на Иерусалим, фарисеи и други, Тръгна след Исус на север, в Перея, където в края на празника на обновлението той спешно напусна областта, подвластна на юдейските управители, и именно пред тези еврейски учители и водачи. А също и пред дванадесетите апостоли Исус изнесе проповедта за добрия пастир. След едночасова непринудена беседа Исус, обръщайки се към група от приблизително 100 човека, каза: 16522 1818,3 тази вечер трябва да ви разкажа много неща, и тъй като сред вас има немалко мои ученици а някои от присъстващите са моите най-зли врагове, аз ще изложа своето учение като прича, така че всеки да извлече от нея това, което намери отклик в неговото сърце. 165231818,4 Днес пред мен има хора, готови да умрат за мен и за това Евангелие за Царството. И в бъдеще някои от вас ще се пожертват, тук присъствате и вие, робите на традицията, следващима от Иерусалим и заедно с своите заслепени и заблудени вождове стремящи се да убият си на човешки. Моят днешен живот в плът ще стане съд за едните и за другите, пастири истински и пастири лъжливи. Ако лъжливият пастир е слепец, той би бил безгрешен, но вие твърдите, че виждате. Вие заявявате, че сте учители на Израил, за това вашият грях ще остане на вас. 1.65.24.1818.5 24 18185 Истинският пастир за през нощта събира своето стадо в кошерата, когато го грози опасност. С настъпването на утрото той. Влиза в овчарника през вратата и когато вика овцете, те познават. Неговия глас. Всеки пастир, попаднал в двора, не през вратата, а по. Друг начин е крадец и грабител. Истинският пастир влиза в овчарника, след като пазачът му отваря вратата и овцете, познавайки гласа му, излизат при неговото повикване. Изглеждайки своето стадо, пастирът върви пред него, той върви пръв и овцете го следват неговите овце вървят след него за това, защото познават неговия глас, те няма да тръгнат след чужд човек. Те ще избягат от чуждия, защото не познават неговия глас. Народът, събрал се тук около нас, е като овце без пастир, но когато ние се обръщаме към него, те познават гласа на пастира и ни следват, поне онези от тях, които жадуват за истина и праведност. Някои от вас не принадлежат към моето стадо, вие не познавате моя глас и не вървите след мен. И доколкото вие сте лъжливи пастири, овцете не познават вашия глас и няма да тръгнат след вас. 165251819,1 и когато Исус разказа тази притча, никой не му зададе нито един въпрос. След известно време той продължи своята реч, преминавайки към обсъждане на притчета 1-6-5-2-6-1890-2 Вие, желаящите да станете пастири на стадото на Моя Отец, трябва не само да бъдете достойни водачи, вие следва също така и добре да храните овцете, предлагайки им добра храна. Едва тогава ще станете истински пастири, когато изведете своите стада на зелени пъсбища край тихи води. 165-27-1819,3, а сега, за да не се стори на някои от вас тази притча. Твърде проста, аз заявявам, че аз съм едновременно и вратата в овчарника на отеца, и истинският пастир на стадото на моя отец. Всеки пастир, опитващ се да влезе в овчарника без мен, е обречен на неуспех и овцете няма да слушат неговия глас. Аз, заедно с тези, които служат с мен, съм вратата. Всяка душа, която застава на. Вечния път с помощта на създадените и предопределени от мен средства, ще бъде спасена и ще може да върви по-нататък, към вечните пасбища на рая. 165 28 но аз съм и истински пастир, готов да даде живота си за своите овце. Крадецът нахлува в овчарника, само за да открадне, убие и погуби, но аз дойдох, за да имате всички вие живот, при това в изобилие. Когато идва опасност, наемният работник бяга, обричайки овцете на разпръскване и унищожение, но истинският пастир няма да избяга. Когато дойде вълкът, той ще защити стадото и ако се наложи, ще даде живота си заради спасението на своите овце. Истина, истина ви казвам, приятели и врагове, аз съм истинският пастир, познавам моите овце и моите овце ме познават аз няма да побегна пред лицето на опасността. Ще доведа до край своето служение и ще изпълня волята на отеца и няма да захвърля стадото, работата за което ми е поверена от отеца. 1-6-5-2-9-1809-10,5, но аз имам и много други овце, които не принадлежат. Към това стадо и тези думи са верни не само в този свят. Тези други. Овце също слушат и познават моя глас и аз обещах на отеца, че всичките ще бъдат събрани в едно стадо, едно братство на синовете Божии. И тогава всички вие ще познавате гласа на един пастир, истинския пастир, и всички ще признаете бащинството на Бога. 65-210 18196 и тогава всички вие ще узнаете защо отецът ме обича и е поверил своите стада в тези предели в моите ръце. Отецът знае, че охранявайки неговите стада, аз няма да трепна, няма да оставя своите овце и ако се наложи, ще отдам своя живот на служене на неговите многобройни стада. Но имайте предвид, ако отдам своя живот, аз ще го. Получа отново. Нито един човек и нито едно друго създание не може да ми отнеме живота. Аз имам правото и силата да го отдавам, имам правото и силата и да си го взема обратно. Вие не можете да разберете това, но аз получих такава власт от отеца още преди да се появи този свят. 1652 и като чуха това, апостолите бяха смутени, учениците бяха поразени, а фарисеите от Иерусалим и околностите се отделиха за през нощта, говорейки, или той се е побъркал, или в него има бяс. Но даже някои от иерусалимските учители казваха, той говори като човек, дарен с власт, освен това няма някой е виждал този, в когото има дявол, да дарява зрение на слепец и да върши всички тези чудодейни неща, които извърши този човек. 165-212-1819,8 на следващия ден половината от тези иерусалимски учители заяви за своята вяра в Исус, а останалите объркани се върнаха в Иерусалим и се разотидоха по домовете си. Три събутната проповед в тъла. 165 1 18909 към края на януари на дневните съботни проповеди се събраха почти 3000 човека. В събота, 28 януари, Исус изнесе незабравимата проповед за доверието и духовната готовност. След встъпителните забележки на Симон Петър, учителят каза. 165321820,1 Това, което неведнъж съм говорил за своите апостоли и ученици, го заявявам сега на това събрание. Пазете се от фарисейската. За която е лицемерието, родено от предразсъдъци и отхранено в робско подчинение на традициите, Макар, че много от тези фарисеи са честни в сърцето си и някои от тях са тук като мои ученици. Скоро всички вие ще разберете моето учение, защото няма нищо скрито, което да не се открие. Всички вие ще узнаете това, което сега е скрито от вас, когато синът човешки завърши своята мисия на Земята в плът. 16533 1820, и скоро, много скоро това, което нашите врагове замислят тайно и в тъмнина, ще излезе на светло и ще бъде провъзгласено от покривите. Но аз ви казвам, приятели мои, не се бойте от тях, когато те се опитат да унищожат си на човешки. Не се бойте от тези, които могат да убият тялото, но след това вече няма да имат власт над вас. Аз ви призовавам от никого да не се бойте, нито на земята, нито на небето, а да се радвате, познавайки този, в чиято власт е да ви освободи от цялата неправедност и да ви представи невинни председа на Вселената. Едно 1820,3, нима не се продават пет връбчета за два гроша и при. Все това, когато тези птици прелитат от място на място в търсене на храна, нито една от тях не е забравена от отеца, източника на всичко живо. За серафимите хранители и космите на главата ви са преброени. И ако всичко това е така, то защо трябва да живеете в страх пред многобройните дреболии, които се случват във вашия ежедневен живот? Казвам ви, не се бойте, вие сте много поценни от множество връбчета. 16535 1820,4 Всички вас, имащи мъжеството да признаете вярата в Моето Евангелие пред хората, аз скоро ще призная пред ангелите небесни, но този, който преднамерено отрича истината на Моите. Учения пред хората, ще бъде отхвърлен от Своите хранители на съдбата, даже пред ангелите небесни. 16536 1820,5, говорете за сина човешки каквото желаете и ще ви се прости, но този, който се осмелява да хули Бога, едва ли ще намери прошка. Когато хората стигнат до там, че умишлено да приписват делата Божии на силите на злото, такива злостни мятежници едва ли ще спечелят прошка за своите грехове. 16537 1820,6 И когато нашите врагове ни доведат пред началниците на синагогите и другите водачи, не се грижете за това, какво да говорите, и не се вълнувайте за това, как да отговаряте на техните въпроси. Защото пребиваващият във вас дух непременно ще ви научи в същия този час какво да кажете в името на Евангелието на Царството. 16538 1820,7 Колко още ще се бавите в долината на решенията? Защо се колебаете между две мнения? Защо юдеин или язичник трябва да се съмнява да приеме ли благата вест за това, че той е син на вечния Бог? Колко още ще трябва да ви убеждаваме да приемете с радост своето? Духовно наследство. Аз дойдох в този свят, за да ви разкрия отеца и да ви доведа при отеца. Първото вече изпълних, но второто не мога да изпълня без вашето съгласие. Отецът никога и никого не заставя да влезе в царството. Поканата винаги е била и винаги ще бъде неизменна. Нека всички желаещи дойдат и нека щедро черпят от водата на живота. 16539 1820,8 Когато Исус замлъкна, мнозина тръгнаха към Йордан. За да получат кръщение от апостолите, а Исус слушаше въпросите на останалите. 4. Разделянето на наследството. 16541 1821,1, докато апостолите кръщаваха вярващите, учителят говореше с тези, които останаха. Един юноша му каза, учителю, моят баща умря, оставяйки на мен и моя брат голямо наследство, но брат ми отказва да даде това, което ми се полага. Не можеш ли ти да заповядаш на моя брат да раздели с мен наследството си? Исус беше до някъде възмутен от това, че този материално настроен юноша изнесе на обсъждане подобен делови да въпрос. Но той се възползва от този случай, за да продължи своето обучение. Исус каза, човече, кой ме е сложил да дели между вас наследството, защо си решил, че ме интересуват материалните дела на този свят? И след това, обръщайки се към всички, които се намираха пред него, той каза: Внимавайте, пазете се от алчност, животът на човека не зависи от вашето имущество, колкото и богати да сте. Несилата на, на богатството носи щастие и несъкровищата дават радост. Само по себе си богатството не е. Проклятие, но любовта към него води до такава привързаност към. Вещите от този свят, че душата става сляпа за възхитителните, очарователни духовни реалности на Царството Божие на земята и за радостта от вечния живот на небесата. 1654-2821,2 Позволете ми да ви разкажа историята за един заможен човек, получил богата реколта. Забогатявайки, той започнал да разсъждава сам със себе си, какво да правя с цялото си богатство. Сега имам толкова, че не знае къде да държа своето състояние. Като поразмислил над своя проблем, той казал, ще направя ето какво, ще срина всичките си хамбари и ще построя още по-високи и ще имам достатъчно място, за да събера цялата си реколта и вещи. И ще кажа на моята душа, душа, много добре си запасена за много години, почивай, еш, пи и се весели, защото ти си богата и приумножи своето добро. 1, 6, 5, 4 3 18213 но този богатъж беше и глупак. Грижейки се за материалните потребности на своя разум и тяло, той не се запаси с съкровища на небето за удовлетворение на духа и спасение на душата. Не му донесе радост и натрупаното богатство, защото в същата нощ той отдаде на Бога душата си. В неговия дом нахлуха разбойници, убиха го и, разграбвайки хамбарите му, изгориха това, което беше останало. А неговите наследници се сбиха заради оцелялата собственост. Този човек събираше съкровища за себе си на земята, но не беше богат пред Бога. 16544 18214 Иисус постъпи така с юношата, тъй като знаеше, че неговата беда се заключава в корист. Но даже ако причината беше в нещо друго, той нямаше да се намеси, защото никога не се намесваше в миските дела даже на своите апостоли, а още по-малко, на своите ученици. 1654-5821,5 Когато Исус завърши своя разказ, друг човек стана и попита, Учителю, аз зная, че Твоите апостоли са продали цялата си земна собственост, за да тръгнат след Теб, и че при Вас всичко е общо, както при Есеите, но желаеш ли Ти да постъпваме така и всички ние, Твоите ученици? Греховно ли е честно натрупаното богатство? Исус отговори на този въпрос, Приятелю мой, честното богатство не е грях, но е греховно, ако материалното богатство се превърне за Теб. Съкровище е способно да погълне твоите интереси и да отвлече твоите чувства от привързаността към духовните стремежи на Царството. Няма грях в това да притежаваш честни владения на Земята, при условие, че Твоето съкровище е на небесата, защото където е Твоето съкровище, там ще бъде и сърцето ти. Съществува огромна разлика между богатството, водещо до корист и егоизъм, и богатството на хора, които, владейки излишък отвещи от този свят, го пазят и разпределят като усърдни стопани и щедро поддържат тези, които посвещават цялата своя енергия на делото на царството. Много от вас, присъстващи тук без средства, са нахранени и настанени в това пълново градче благодарение на това, че състоятелни и свободни от предразсъдъци мъже и жени дадоха своите пари за тази цел на вашия домакин, Давид Заведеев. Едно 1822,1, но винаги помнете, че богатството, в крайна сметка, не е вечно. Любовта към богатството твърде често пречи на духовната. Проницателност и даже е унищожава. Вие трябва да осъзнаете. Опасността от превръщането на богатството във ваш господар вместо във ваш слуга. 1.6.5.4.7.1822.2 1822, 2, Иисус не внушаваше и не поощряваше безгрижието, безделието, безразличието към физическите потребности на семейството или зависимостта от подения. Но Той действително учеше, че материалното и тленното следва да се подчинява на благополучието на душата и на прогреса на духовната същност в Царството Небесно. 6-548-1822,3. След това, докато хората се спускаха към реката, за да погледат кръщението, човекът, първи обърнал се с въпрос, се приближи до Исус, за да поговори с него на саме за наследството, тъй като той смяташе, че учителят се е отнесал сурово с него. Отново изслушвайки го, Исус отговори, синко, защо в такъв ден ти опустваш със своите корисни наклонности, вместо да се възползваш от възможността и да вкусиш хляба на живота? Нима не знаеш, че иудейските закони за наследството ще осигурят справедливо решение, ако отидеш със своята жалба в съда на синагогата? Нима не виждаш, че моята задача е да направя така, че ти да узнаеш за своето небесно наследство? Нима ти не си чел в Писанията, ето този, който забогатява с предпазливост и скъперничество, и ето неговата награда. Макар, че той казва, че е придобил покой и сега може да се ползва от своето имущество, той не знае какво му подготвя бъдещето, не знае, че. Ще му се наложи да остави всичко това на другите след своята смърт. Нима не си чел заповедта, не пожелавай. И на друго място те ядяха и се насищаха, и напълняха, и се обърнаха към други богове. Четели ти в псалтира, че Господ изпитва отвращение към користолюбците, и че това малко, което е в Праведника, превъзхожда богатствата на много нечестивци. Когато богатството се умножава, не прилагайте към него сърцето си. Нима не си чел това място от Еремия, където той казва, богатият не трябва да се хвали със своето богатство, и Езекиил изрече истината, казвайки, със своите речи те демонстрират любов, но техните сърца ги теглят към корисни цели. 165491822,4 Иисус отпрати юношата с думите, сине мой, каква полза ще имаш, ако придобивайки целия свят, изгубиш душата си. 1654-10-1822,5 на друг човек, застанал редом и питащ какво ще бъде положението на богатите в съдния ден, той отговори, аз не съм дошъл да съдя богатите или бедните, самият живот, преживян от хората, ще им бъде съдя. Покрай всичко друго, което може да се вземе под внимание при произнасенето на присъдата над богатия, всеки собственик на голямо състояние трябва да отговори минимум на три въпроса. 165411 1822,6 1 какво състояние си натрупал. 165412-1822,72. Как си го придобил? 165413-1822,83. Как си се разпоредил с него? 165414-1822,9. След това Исус се уедини в палатката, за да отдъхне малко преди вечерната трапеза. Когато апостолите завършиха да кръщават, те също дойдоха тук и искаха да поговорят с него за богатствата на земята и съкровището на небесата. Но той спеше. Пет беседите с апостолите за богатството. 1.6.5.5.1.1823.1. 18231 Тази вечер след вечеря, когато Исус и 12-те се събраха на своя ежедневен съвет, Андрей попита, учителю, предвид това, че кръщавахме вярващите и не можахме да чуем всички думи, с които ти се обърна към останалия народ, няма ли да се съгласиш да ги повториш за нас? И в отговор на молбата на Андрей Исус каза. 165521823,2 Да, Андрей, ще поговоря с вас за тези неща, богатството и препитанието, но думите, обърнати към вас, моите. Апостоли, трябва до някъде да се различават от тези, които говорех на учениците и народа, тъй като вие оставихте всичко, не само за да вървите след мен, но и за да бъдете посветени като посланици на царството. Зад себе си имате вече няколко години опит и знаете, че Отецът, чието царство вие възвестявате, няма да ви остави. Вие посветихте своя живот на служене на царството. За това не се тревожете и не се грижете за делата на тленния живот, нито за това, какво ще ядете, нито за това, в какво ще облечете тялото си. Благополучието на душата е повече от храна и питие, прогресът на духа стои много по-високо от потребностите от облекло. Когато се изкушавате да се усъмните дали ще имате препитание, спомнете си за враните, те не сеят и не женат, нямат нито хранилища, нито хамбари, но отецът храни всяка от тях, която си търси храна. А колко поценни сте вие от множество птици? Освен това никакви безпокойства или тревоги няма да ви помогнат поне някак Удовлетворите вашите материални потребности. Кой от вас, безпокоейки се, е способен да прибави поне една педя към своя ръст или с един ден да продължи живота си? Ако такива неща не зависят от вас, то защо да се безпокоите за който и да е от тези проблеми? 1, 6, 5, 5 3 18233 вижте лилите как растат, те не се трудят и не си шият дрехи. Но казвам ви, че и Соломон с цялото си великолепие не е имал такива одежди, както която и да е от тях. И ако Бог с такъв разкош облича полските растения, които днес ги има, а утре ще бъдат окосени и хвърлени в огъня, то колко по-богато той ще облече вас, посланиците на Небесното царство. О, маловерни! самоотвържено отдавайки себе си на възвестяването на Евангелието за Царството, не се тревожете за препитанието за себе си или за оставените от вас семейства. Ако действително посветите своя живот на Евангелието, вие ще живеете според Евангелието. Ако сте само вярващи ученици, то трябва да заработвате за своя хляб и да помагате на всички, които учат, проповядват и изцеляват. Ако се грижите за храна и пиене, в какво е вашето различие от народите на света, които толкова усърдно се стремят да удовлетворят тези потребности? посветете се на своя труд и вярвайте, и отецът, и аз знаем какво от всичко това ви е нужно. Позволете ми да ви уверя веднъж за винаги, ако отдадете своя живот на делото на царството, всички ваши действителни потребности ще бъдат удовлетворени. Стремете се към голямото и тогава ще намерите малкото, молете за небесното и земното ще се приложи. Сянката винаги следва субстанцията. 1-6-5-5-4-1823,4, вие сте само малка група, но ако вярвате, ако не отстъпите в страх, то, заявявам ви, че моят отец с огромна радост ще. Ви даде това царство. Вие приготвихте за себе си съкровище там. Където богатствата са непреходни, до които няма да се добере крадец, които няма да изклеят. И както казах на народа, където е вашето съкровище, там ще бъде и сърцето ви. 16555 1824,1, но в този труд, който ни предстои, и в този, който ще ви остане след моето завръщане при отеца, вас ви очакват тежки изпитания. Всички вие трябва да се пазите от страх и съмнения. Нека всеки от вас бъде на штрек и нека горят вашите светилници. Бъдете като слуги, очакващи завръщането на своя Господар от брачния пир, за да може, когато той дойде и почука на вратата, веднага да му отворите. Господарят благославя такива будърстващи слуги, убеждавайки сефа. Тяхната вярност в толкова велик час. Господарят повелява на своите слуги да седнат на масата, а сам им прислужва. Истина, истина ви казвам, приближава решителният момент във вашия живот и вие следва да запазите бдителност и да бъдете готови. и 2 Вие добре разбирате, че ако стопанинът на дома знаеше кога ще дойде крадецът, той не би му позволил да влезе с взлом в неговия дом. Бъдете готови и вие, защото синът човешки ще ви напусне в този час, в който най-малко очаквате, при което така, както не се и досещате. 165 и 18243 няколко минути 12 седяха в мълчание. Някои от тези предупрежденията вече бяха чували, но не в контекста, в който те прозвучаха този път. 6. Отговорът на въпроса на Петър. 16561 1824,4 Докато те седяха замислени, Симон Петър попита: Само на нас, твоите апостоли, ли разказа ти тази притча, или на всички ученици? И учителят отговори: 16562 1824,5 Изпитанията разкриват човешката душа, несполуките показват какво действително се тъй и в сърцето. Когато слугата е изпитан и проверен, тогава Стопанинат на Дума може да му поръча да управлява неговото стопанство и спокойно да повери на този предан управляващ грижата за парите. Така и аз скоро ще знае на кого мога да поверя благополучието на моите деца, след като се върна при отеца. Както Стопанинът на Дума поверява на предан и изпитан слуга своето семейство, така и аз ще възвися в делата на моето царство тези, които издържат изпитанията на този час. 1.656.3.1824.6, но ако слугата е ленив и си каже моят господар няма да се върне скоро. И започне лошо да се отнася с другите слуги, да еде да и да се напива с пиениците, то ще дойде господарят на слугите в това време, когато той не го очаква, и уличавайки го в невярност, позорно ще го изгони. Затова вие следва добре да се подготвите за този ден, когато при вас ще дойдат внезапно и неочаквано. Помнете, много ви е дадено, защото много ще се изисква от вас. Жестоки изпитания се приближават към вас. Аз трябва да приема друго кръщение и ще бодърствам, докато то не се извърши. Вие проповядвате мир на Земята, но моята мисия няма да донесе мир в материалните дела на хората, поне не веднага. Където двама члена на семейство вярват в мен, а трима ме отхвърлят, резултатът може да бъде само несъгласие. Евангелието, което проповядвате, не може да не обърне един срещу друг приятели, роднини и възлюбени. Разбира се, всеки от тези вярващи ще придобие огромен и траен мир в своето сърце, но мир на земята ще настъпи едва тогава, когато всички бъдат готови да повярват в славното наследство на богосиновството и влязат в него. И все пак вървете по целия свят, възвестявайки това Евангелие на всеки мъж, жена и дете. 16564 1824,7 така завърши тази напрегната събота. На следващия ден Исус и дванадесете апостоли тръгнаха за градовете на Северна Перея, за да навестят 70-те посланика на царството, трудещи се по тези места под наблюдението на Абнер. Книгата Орантия. Документ 165 части съдържание Документ 167. Документ 166. Последното посещение на Северна Перея. 16601 1825,1 в периода от 11 до 20 февруари Иисус и 12 посетиха всички градове и села на Северна Перея, където се трудеха съратниците на Абнер и членовете на женския корпус. Те видяха, че тези проповедници на Евангелието постигат успех, и Иисус неведнъж обръщаше внимание на своите апостоли на това, че Евангелието на Царството може да се разпространява без помощта на чудеса и вълшебства. 166021825,2 цялата тримесечна мисия в Перея беше успешно проведена почти без участието на 12 апостоли и започвайки от това време, Евангелието отразяваше не толкова личността на Исус, колкото неговите учения. Но последователите на Исус не следваха дълго неговите наставления, защото скоро след неговата смърт и възкресение те се оттеглиха от ученията на Исус и пристъпиха към създаването на раннохристиянска църква около свръхестествените. Представи и възвеличаването на спомените за неговата божествено човешка личност. 1. Фарисеите в ръгъба. 1.6611 1825,3 в събота, 18 февруари. Иисус беше в Рагаба, където живееше богат фарисей на име Танаил. А доколкото много такива като него фарисеи следваха Иисус и дванадесети по цяла Перея, в тази съботна сутрин Танаил уреди за тях около 20 човека за куска, като покани Иисус като почетен гост. 1661-2825,4 към времето, когато Исус пристигна за закуска, повечето фарисеи заедно с двама трима законници вече седяха на масата. Учителят веднага зае своето място отляво на Натанаил, без да се приближи до чашите с вода за измиване на ръцете. Много от фарисеите, особено тези, които благосклонно се отнасяха към ученията на Исус, знаеха, че той си мие ръцете само с цел хигиена и изпитва отвращение към тези чисто ритуални процедури. Затова не ги очуди, че той тръгна направо към масата, без да умие два пъти ръцете си. Но Натанил беше шокиран от това, че учителят не се подчини на строгите изисквания на фарисейските обичаи. За разлика. От фарисеите Исус не си умиваше ръцете нито след всяко блюдо. Нито в края на храненето. 1661 18255 след продължително шушукане между Натанаил и враждебно настроения фарисей, седнал от дясната му страна, нагледал се на вдигнатите вежди и презрително изкривените устни, Иисус. Накрая каза, аз предполагах, че сте ме поканили в този дом, за да споделя с вас трапезата ви и че вие може би ще се поинтересувате от възвестяването на новото Евангелие за Царството Божие, но виждам, че сте ме довели тук, за да стана свидетел на демонстрацията на вашата показна привързаност към своето собствено лицемерие. Тази услуга вие вече ми оказахте. С какво още ще ме удостоите като ваш днешен гост? 166 18261 след тези думи на сведоха поглед към масата и замлъкнаха. И доколкото никой не заговори, Исус продължи, много от вас, фарисеите, присъстват тук днес заедно с мен като приятели, а някои даже са мои ученици. Но мнозинството фарисеи упорито се отказват да видят светлината и да признаят истината, даже тогава, когато евангелският труд застане пред тях в цялото си могъщество. Колко старателно учиствате вие отвън чашите и чините, докато съдовете за духовна храна са покрити със смърт и нечистоти. Вие се грижите за външната набожност и святост, но в душата си сте изпълнени с лицемерие, корист, изнудване и всевъзможни духовни пороци. Вашите водачи даже се осмеляват да замислят убийството на сина човешки. Неразумни. Нима не разбирате, че Богът Небесен вижда вътрешните мотиви на вашите души така, както и външните претенции и благочестиви уверения. Не си мислете, че подавайки милостиня и изплащайки десятък, ще се очистите от неправедност и ще станете непорочни пред съдята на всички хора. Горкови, фарисеи, опорито отхвърлящи светлината на живота. Вие сте педантични, давайки десятък и показни в подаренията, но съзнателно и с презрение отхвърляте пришествието на Бога и отблъсквате. Разкриването на Неговата любов. Макар, че няма нищо нередно в това да обръщате внимание на тези второстепенни задължения, вие не трябва да оставяте без внимание по значителните изисквания. Горко на всички, които избягват справедливостта, пренебрегват милосърдието и отхвърлят истината. Горко на всички унези, които презират откровението на отеца и в същото време търсят главните места в синагогите и жадуват за ласкателни приветствия по пазарите.